Нека сега да разгледаме вероятността за дизюнкцията на две събития, Пропей и Либи. Нейната стойност е вероятността на А плюс вероятността на В, минус вероятността едновременно да настъпят ЕВ. Ако семейство Браун има две деца, то вероятността поне едното да е момиче, иначе казано, първото дете да е момиче или второто дете да е момиче, е 0,5 плюс 0,5, 0,25, т. Е. 0,75. Можем да получим същия резултат, като преброим комбинациите. Момче, момиче плюс момиче, момиче плюс момиче, момче 3 възможности от момче, момиче плюс момче, момче плюс момиче, момче плюс момиче, момиче 4 възможности. Същото получаваме, ако потърсим обобщени данни за честотата. В голям набор от семейства с две деца ще се окаже, че 3/4 имат поне една дъщеря. Третирането на или показва в какво е сгрешил синоптикът, който е казал, че е сигурно, че ще вали през уикенда, тъй като има 50% вероятност за дъжд във всеки от почивните дни. Събирайки двете вероятности, той, без да иска, брои два пъти случаите, в които вали и в двата дни, тъй като забравя да извади 25%, които отговарят на конюнкцията. Той прилага правило, което върши работа при изключващо или, когато имаме елиф, но не и двете. Вероятностите за настъпването на взаимно изключващи се събития могат да се събират, за да намерим вероятността на тяхната дизюнкция, и сумата от всички тях е едно – сигурност. Вероятността дете да е момче 50% или момиче 50% е 100%, тъй като всяко дете е или едното, или другото, тъй като използвам този пример за илюстрация, изключвам от разглеждането децата, които са интерсексуални. Ако забравим за разликата и смесим взаимно припокриващи се с взаимно изключващи се събития, можем да стигнем до странни изводи. Представете си, че синоптикът предсказва 50% вероятност за дъжд в събота, неделя и понеделник. Тогава сумарната вероятност за дъжд през трите дни ще се окаже 1,5, т. Е. 150%. Вероятността на допълнението на дадено събитие, т.е. вероятността да не настъпи, е 1 минус вероятността то да настъпи. Това ни дава лесна за използване формула за вероятността на събитие от типа поне едно от всички. Спомнете си за семейството и тяхната дъщеря или дъщери. Тъй като това да имаш поне една дъщеря, е същото като да нямаш само синове, вместо да изчисляваме стойността за дизюнкцията първото дете да е момиче или второто дете да е момиче, можем да изчислим вероятността на допълнението на конюнкцията. 1 минус вероятността да имаш две момчета, която е 25%, което прави 75%. При две събития няма голямо значение коя формула ще използваме. Когато обаче трябва да изчислим вероятността да настъпи поне едно събитие от голямо множество, използването на дизюнкция налага извършването на голям брой събирания и изваждания. По-лесно е да изчислим вероятността не всички да са неа, което е просто единица минус едно произведение на голям брой стойности. Да допуснем, например, че всяка година има 10% вероятност за избухване на война. Каква е вероятността да избухне поне една война в рамките на едно десетилетие? Ще приемем, че войните са взаимно независими, че не са заразни, което, изглежда, е вярно. Вместо да събираме вероятността за избухване на война през първата година и вероятността да избухне война през втората година, след което да извадим вероятността война да избухне и през първата, и през втората година и така нататък за всички възможни комбинации, можем просто да изчислим вероятността да не избухне нито една война през всички тези години, след което да извадим от една получената стойност. Иначе казано, ще умножим вероятността от 90% да не избухне война по самата нея за всяка от 10-те години 0,9х 0,9х 0,9 или 0,9, което е равно на 0,35, след което ще извадим полученото от 1, което ни дава 0,65 или 65%. Звезда, звезда, звезда. Накрая стигаме до условната вероятност. Вероятността за при наличието на В, което се записва Пропей Би. Лесно е да си съставим идея за нея, това е просто вероятността на пропозицията след то в конструкцията ако, то. Смъртността сред хората, които познават тази стойност, е 1 на 6 души годишно. Сметките също не са трудни, това е вероятността да настъпи ЕВ, разделена на вероятността да настъпи В.
Въпреки това условната вероятност е изворна безчет обърквания, грешки и парадокси като този с злочестия индивид от комикса по-долу. Грешката му е в това, че смесва елементарната вероятност, или базовата частота, на смъртните случаи, причинени от мълния, проб да те удари мълния, с условната вероятност да умреш от мълния, при положение че си навън по време на гръмотевична буря, проб да те удари мълния да си навън по време на гръмотевична буря. Макар изчисляването на условна вероятност да не е трудно, ние нямаме интуиция за този тип вероятности, докато не ги направим конкретни и не ги онагледим както е винаги. Разгледайте диаграмите навън, приведени на следващата страница, където размерът на областта върху страницата отговаря на броя на възможните изходи. Правоъгълникът с площ единица обхваща всички възможности. Окръжността, която загражда на фигурата горе вляво, показва, че вероятността за настъпването на запълнената в тъмна област е част от вероятността, която съответства на целия правоъгълник, който е в светло. Това е друг начин да се каже, че тя съвпада с броя на случаите, в които се реализира, разделен на броя на всички възможни случаи. Фигурата горе вдясно показва вероятността на Айлиф, тя отново е показана в тъмно и съответства на площта на Айлиф, като избягваме броенето два пъти на областта в средата, която двете споделят, иначе казано, вероятността на Айва. Вероятността, съответстваща на въпросната област, проб A и B, е показана долу вляво. Долу вдясно е показано как се използват условни вероятности. Вижда се, че трябва да игнорираме обширното пространство на всички възможности, показано в бяло, съсредоточавайки вниманието си там, където се реализира, в сивата окръжност. Сега да видим колко от тях са случаите, в които става я. Това е зоната, в която се припокриват Айв, която попада в пределите на окръжността, представяща В. За всички случаи, в които човек попада в гръмотевична буря, какъв е делът на тези, в които бива поразен от мълния Айв? Изчисляваме условната вероятност проб AB, като делим вероятността на конюнкцията проб AB на базовата частота проб B. Ето един пример. Семейство Грей има две деца. По-голямото е момиче. Ако знаем това, то каква е вероятността и двете да са момичета? Нека преведем въпроса на езика на условните вероятности, да се запитаме каква е вероятността първото дете да е момиче и второто дете да е момиче, след като първото дете е момиче, или използвайки нашия странен на вид запис, проб първо равно момиче и второ равно момиче първо равно момиче. Формулата ни казва да разделим стойността за конюнкцията, която вече изчислихме 0,25, на вероятността за второто дете 0,5, което ни дава 0,5. Или ако разсъждаваме класически и конкретно, момиче, момиче една възможност се дели на момиче, момиче и момиче, момче две възможности, което дава една втора. Условните вероятности придават прецизен израз на идеята за статистическа независимост, която оставихме неизяснена в предишния раздел. Сега вече можем да я дефинираме, а и са независими, ако за всички вероятността за А придадено в е същата като съвкупната вероятност за А и по същия начин за В. Нека сега си припомним неправомерното умножаване на вероятности за конюнкция на две събития, когато те не са независими. Какво трябва да направим вместо това? Отговорът е лесен. Вероятността за конюнкцията на АИФ, когато те не са независими, е вероятността за А, умножено по вероятността на впридадено А, иначе казано, проб АХ проб БА. Защо се занимаваме с понятието за условна вероятност и с различните начини за неговото изразяване, на естествен език, чрез логическия му еквивалент, математическа формула, диаграми на Вен и изброяване на възможности? Причината е, че условните вероятности са извор на куп грешки, съответно колкото повече обяснения, толкова по-добре. Ако не ми вярвате, нека да вземем семейство Уайт, което също има две деца. Поне едното от тях е момиче. Каква тогава е вероятността и двете да са момичета, по-точно каква е условната вероятност и двете да са момичета, след като знаем, че поне едно е момиче, т.е. проб първо равно момиче и второ равно момиче първо равно момиче или второ равно момиче. Толкова малко хора познават верния отговор, че статистиците говорят за парадокс момче или момиче. Хората обикновено казват 0,5, а правилният отговор е 0,33. В този случай конкретният начин на мислене може да доведе до погрешен отговор. Хората си представят по-голямото момиче и осъзнават,
че то може да има или по-малка сестра, или по-малък брат, съответно стигат до извода, че да има сестра е една от общо две възможности. Проблемът е в това, че забравят, че има още един начин в семейството да има поне едно момиче, то може да е по-малкото от двете деца. Ако преброим правилно възможностите, получаваме момиче, момиче 1, разделено на момиче, момиче плюс момиче, момче, плюс момче, момиче 3, което прави 1/3. Или пък, използвайки формулата, делим 0,25 момиче и момиче на 0,75 момиче или момиче. Парадоксът момче или момиче не е просто словесен трик. Той е продукт на неуспеха ни да преброим възможностите правилно и се появява в различни превъплъщения, сред които е дилемата на Монтихол. Ето един прост аналог. Някои измамници припечелват, като подмамват минувачите да играят следната игра. Показват им карта, която е червена и от двете страни, карта, която е бяла и от двете страни, и карта, която е червена от едната страна и бяла от другата. След това ги поставят в шапка, разбъркват ги, теглят една, показват на всички, че едната страна е да кажем червена, и предлагат на минувача да заложи на това дали и другата е червена. Ако наистина е червена, той им дава $1, ако пък е бяла, те му дават $1. Облогът е нечестен, вероятността картата да е червена е 2/3. Горкият наивник брои на ум картите, а не страните на картите, забравяйки, че има два начина една карта, която е червена и от двете страни, да бъде обърната с червена страна нагоре. Помните ли за онзи, който се качил в самолета, носейки бомба? Той изчислява съвкупната вероятност на самолета да има две бомби. От друга страна, качвайки собствената си бомба на борда на самолета, той елиминира практически всички възможности в числителя. Числото, което би трябвало да го интересува, е условната вероятност в самолета да има две бомби, при условие че вече има една бомба, а именно неговата собствена вероятността за чието наличие е 1. Тази условна вероятност е вероятността някой друг да е качил бомба на борда, умножена по 1 конюнкцията на това той да качи бомба и друг да направи същото, разделено на 1, което отговаря на неговата бомба, което, разбира се, се свежда до вероятността някой друг да е качил бомба, с която започнахме. Грешката е използвана с комичен ефект във филма «Светът според Гарб». В него едноименното семейство гледа къща, в която се разбива самолет. Гарб казва, ще я вземем. Вероятността втори самолет да се разбие в нея е астрономически малка. Пропускът да коригираме базовата частота въз основа на специфичните условия, които са на лице, грамотевична буря, бомба, качена от вас на борда на самолета, е често срещана грешка. По време на процеса срещу Джей Симпсън през 1995 година. Когато състезателят по американски футбол е обвинен в убийството на жена си Никол, прокурорът привлича вниманието към предишните случаи, в които той е посягал. Един от членовете на звездния адвокатски екип на Симпсън възразява, че много малко мъже, които са посягали на жените си, отнемат живота им, може би 1 на 2500. Професорът по английска литература Илейн Скари забелязва, че тук е допусната грешка. Никол Симпсън не е просто жертва на домашно насилие. Тя е жертва на домашно насилие с прерязано гърло. Статистическата величина, която ни интересува тук, е условната вероятност някой да е убил жена си, при условие че вече я е посягал. Тази вероятност е 8/9. Звезда. Друга често използвана грешка при използването на условни вероятности е смесването на вероятността за А при наличието на В с вероятността за В при наличието на А, което е статистическият еквивалент на утвърждаването на консеквента преминаването от АКР, Токио, към АКОК, ТОПИ. Нека си спомним за хипохондрика Ирвин, който бил сигурен, че има проблеми с черния дроб, тъй като имал съответните симптоми, а именно, никакви. Ирвин смесва вероятността да няма симптоми, при условие че има проблеми с черния дроб, която е висока, с вероятността да има заболяване на черния дроб, при условие че няма симптоми, която е ниска. Причината е в това, че вероятността за заболяване на черния дроб базовата частота е ниска, а вероятността да не изпитваш болезнени симптоми е висока. Условните вероятности не могат да се четат наопаки, ако базовите частоти са различни. Нека вземем един действителен пример – откритието, че 1/3 от фаталните инциденти се случват у дома, съобщено в статия с заглавие «Домът е опасно място». Проблемът е там,
че прекарваме в дома си по-голямата част от своя живот, така че, дори той да не е особено опасен, в него ни се случват много инциденти по простата причина, че там ни се случва по-много от всичко. Авторът на статията е объркал вероятността да сме си вкъщи, когато ни се е случил фатален инцидент, съобщената статистика, с вероятността да ни се случи фатален инцидент, след като сме си вкъщи, това, което наистина интересува читателите. Можем да схванем по-интуитивно проблема, като разгледаме долната диаграма, където базовите честоти са изразени чрез относителния размер на кръговете, да кажем, а съдните с фатални инциденти, в съдните, прекарани вкъщи. Диаграмата вляво показва вероятността за А при наличието на вероятността за фатален инцидент, при условие че си вкъщи. Това е тъмната луничка IF, разглеждана като дял от големия кръг в по-блед цвят в да си бъдеш вкъщи, която е малка. Диаграмата вдясно показва вероятността за В при наличието на А да си вкъщи, при условие че си претърпял фатален инцидент. Това отново е областта на тъмната луничка, но този път като дял от малкия кръг в по-светъл цвят, което е доста повече. Една от причините толкова лесно да обръщаме условните вероятности е това, че естествените езици не изразяват еднозначно какво се има предвид. Вероятността да преживеете инцидент вкъщи е 0,33%, може да означава като дял от всички инциденти или като дял от времето, прекарано вкъщи. Разликата се губи в превода и води до погрешни оценки относно налични тенденции. Основната част от пострадалите колоездачи са момчета, от тук заглавието «Момчетата са в повишен риск, когато карат велосипед», което подсказва, че момчетата са по-безразсъдни, докато в действителност може би повече момчета карат велосипед. При така наречената прокурорска заблуда прокурорът обявява, че вероятността кръвната група на жертвата да съвпадне случайно с тази от кръвта под дрехите на обвиняемия е едва 3% и заключава, че вероятността обвиненият да е виновен е 97%. Той смесва, надявайки се, че съдебните заседатели ще повторят грешката му, вероятността за съвпадение, при условие че обвиняемият е невинен, с вероятността обвиняемият да е невинен, при условие че е налице съвпадение. Как да ги изчислим правилно, е тема на следващата глава, посветена на бейсианския начин на мислене. Двусмислиците, обвиващи условните вероятности, могат да бъдат опасни. През 2019 година, двама социални учени предизвикаха голяма шумотевица, след като публикуваха статия в престижните известия на Националната академия на науките, в която, позовавайки се на данни, подобни на тези, които обсъдихме по-горе, изказват тезата, че полицай е по-вероятно да простреля бял, отколкото чернокож, противно на разпространената идея за расова дискриминация. Критиците посочиха, че този извод се отнася до вероятността някой да е чернокож, при условие че е прострелен, която наистина е по-ниска от съответната вероятност за белите, но причината за това е, че в страната има по-малко чернокожи, отколкото бели, т.е. разликата е в базовите честоти. Ако полицията страда от расови предразсъдъци, това би намерило израз в повишена вероятност някой да бъде прострелен, при условие че е чернокож, и данните показват, че тя наистина е завишена. Макар авторите на статията да посочват, че не е ясно коя е подходящата базова честота, дали дялът на чернокожите в населението, или пък дялът на срещите им с полицията, те осъзнават, че са допуснали грешка при излагането на данните и се налага официално да изтеглят своята статия. Какво да кажем за извънземния папа? Тук объркването е резултат от смесването на вероятността да си папа, при условие че си човек, с вероятността да си човек, при условие че си папа. Приорни и постериорни вероятности. Мъж пробва сако и казва на шивача, трябва да подкъсите ръкавите. Шивачът отвръща, не, свийте ръката си в лакътя. Виждате ли, така ръкавът се дръпва нагоре. Клиентът настоява, добре, но щом си свие ръката, яката се качва нагоре. Шивачът го успокоява, и какво? Вдигнете глава и изпънете гръб. Перфектно. Човекът възразява, само че сега лявото ми рамо е 8 см по-ниско от дясното. Шивачът отговаря, няма проблем. Просто се наведете и всичко ще стане както трябва. Човекът излиза от шивашкото ателие с сакото. Десният му лакът стърчи, главата му е наклонена назад, торсът му е изнесен вляво и това го кара да пристъпва колебливо. Двама минувачи минават край него. Първият казва, видя ли горкия човек? Къса ми се сърцето за него.
Вторият възразява, може и да е с увреждане, но пък шивачът му е гений, сакото му пасва идеално. Тази шега илюстрира друго семейство от грешки при използване на вероятности. Смесването на априорни с постериорни съждения използват се също термините «ей», «приори» и «ей», «постериори». Това смесване понякога се нарича заблуда на тексаския снайперист по повод на историята за стрелеца, който произвежда изстрел по стената на плевнята си, а след това рисува мишена около него. Когато боравим с вероятности, има голямо значение дали знаменателят в дробта, броят на възможностите за настъпване на дадено събитие, се брои независимо от числителя, описващ събитията, които ни интересуват. Склонността към потвърждаване, за която стана дума в глава 1, създава предпоставки за грешка. Имаме ли определени очаквания, ние търсим примери, които ги потвърждават, игнорирайки контрапримерите. Ако отбелязвате предсказанията на ясновидец, които са се потвърдили в последствие, но не ги делите на общия брой на предсказанията, правилни или неправилни, можете да получите каквато вероятност поискате. Както отбелязва Франсис Бейкън през 1620 година. Това е характерно за всички суеверия, независимо дали се позовават на съзвездия, сънища, поличби или на божествената повеля. Или пък да вземем финансовите пазари. Безскрупулен инвестиционен посредник с мейлист от 100 000 души изпраща на половината от абонатите в списъка съобщение, в което предсказва, че котировките ще се покачват, а на другата половина, че те ще се понижават. След изтичане на 3 месечието той елиминира имената на хората, на които е изпратил неправилно предвиждане, и продължава процеса с остатъка. След 2 години той ще има 1562 абонати, които са удивени от успешните му предсказания за поведението на пазара в 8 тримесечия подред. Макар това да е незаконно, ако се прави умишлено, когато е несъзнателна, тази практика е в основата на финансовата индустрия. Трейдерите правят сделки мълниеносно, така че малцина се справят по-добре от случайен алгоритъм. Изключение в това отношение е Бил Милър, обявен от уебсайта за финансови новини на CNN през 2006 година. За най-добър инвеститор на нашето време. Той успява да надмине индекса Standard & Poor's 515 години подред. Колко е впечатляващо това постижение? Можете да си помислите, че ако за един инвеститор има равна вероятност да се представи по-добре или по-зле от индекса в дадена година, то вероятността това да е чиста случайност е 1 на 32768215. Работата е там, че Милър е награден, след като постижението му става известно. Както отбелязва физикът Лен Лодинов в походката на пияницата, как случайността управлява живота ни, в страната има над 6000 менеджери на инвестиционни фондове, а взаимни фондове съществуват от около 40 години. Вероятността един от тях да успее да отбележи 15 победи поред не е чак толкова малка, тя е 3 към 4. Заглавието на сайта на CNN можеше да бъде «Очакваното най-после се случи, Бил Милър е големият печеливш». Разбира се, късметът на Милър му изневерява и през следващите 2 години пазарът го сдъвка и го изплю. Освен склонността към потвърждаване, голям принос за появата на грешни оценки на постериорни вероятности е неспособността ни да оценим колко са възможностите за случайно съвпадение. Когато анализираме ситуацията в последствие, съвпаденията изобщо не са правдоподобни, а на практика са неизбежни. В една от публикациите си в неговата колонка в Scientific American специалистът по развлекателна математика Мартин Гарднер задава въпроса: бихте ли забелязали, ако номерът на автомобил е пред вашия, прочетен наопаки, дава собствения ви телефонен номер? Кой освен нумеролог или логофил би забелязал симетричното разположение на буквите U, S, A в Луизиана или наличието им в края на името на Джон Филип Суза, композитора на най-великите ни патриотични маршове? Нужен е доста странен начин на мислене, за да обърнеш внимание на това, че Нютон е роден в същата година, в която е починал Галилей, или че Боби Фишер Фишер е роден под знака на зодия Риби Фиш. Съществуват нумеролози и разни чудаци, които очертават мишена около дупката и възоснова на това си съставят бомбастични теории. Психоаналитикът Карл Густав Юнг пък допуска съществуването на мистична сила, наречена синхроничност, която обяснява онова, което в най-голяма степен изисква обяснение, везде същието на случайностите в нашия свят. Когато бях дете, феноменът,
който днес наричаме мем, обитаваше страниците на комикси и списания. Голяма популярност доби списък с невероятни съвпадения между Абрахам Линкълн и Джон Ф. Кенеди. Честният JFK са избрани в Конгреса през 46-та и стават президенти в 60-та година. И двамата са простреляни в главата в петък, в присъствието на съпругите си. Линкълн е имал секретар на име Кенеди, а Кенеди – секретарка на име Линкълн. Наследниците и на двамата се казват Джонсън и са родени през 8-ма година. Убийците и на двамата са родени през 39-та година и буквите в трите им имена са общо 15. Джон Уилкс Буд бяга от театъра и е заловен в склад, Ли Харви Осуалд бяга от склад и е заловен в театър. Какво ни казват тези загадъчни съвпадения? С цялото ми уважение към доктор Юнг, абсолютно нищо, като изключим това, че съвпаденията са по-чести, отколкото би предположил един неподготвен ум. Да не забравяме също, че когато странни съвпадения бъдат установени, те често се раздуват. Линкълн не е имал секретар на име Кенеди, докато досадните разминавания, например, различните ден, месец и година на раждане и на смърт се игнорират. Учените не са имунизирани срещу заблудата на тексаския снайперист. Това е едно от обясненията за скандала с възпроизводимостта на резултатите, който разтърси епидемиологията, социалната психология, човешката генетика и други научни области през второто десетилетие на 21 век. Спомнете си за всички обявени за полезни храни, които преди са били обявени за вредни, за чудодейните лекарства, за които се е оказало, че с нищо не превъзхождат плацебото, за гените, кодиращи това или онова, които после се е оказало, че нямат видима функция в ДНК, или за онези изследвания, които показват, че хората оставят повече пари в касичката на щанда в кафенето, когато на стената пред тях са нарисувани очички, или че се придвижват по-бавно до асансьора, след като са участвали в експеримент, където са им представени списъци с думи, свързани с старостта. Не става дума за това, че учените са фалшифицирали данните. Работата е там, че са участвали в нещо, което днес наричаме съмнителни изследователски практики, градина с разклоняващи се пътеки или ръхакване буквата Р препраща към долната граница, определяща кога резултатите са статистически значими. Представете си учен, който провежда лабораторен експеримент и получава данни, предизвикващи реакция, обратна на еврика. Преди да преустанови експеримента, той може да се изкуши да се запита дали пък ефектът в действителност не е налице, но се проявява само при мъжете, само при жените или след изключване на участници, които са загубили концентрация, или на шантавия период, в който президент е бил Тръмп, или пък като използва ординални данни вместо числово представяне до последната цифра след десетичната запетая. Може да продължаваш експеримента, докато не се появи заветният положителен резултат, след което трябва незабавно да спреш. Нито един от тези подходи не е неприемлив сам по себе си, ако може да бъде оправдан преди събирането на данните. Ако обаче това стане в последствие, то някоя от възможните комбинации е вероятно да се възползва от случайността и да доведе до фалшив резултат. Това е капан, заложен в самата природа на случайността, който е известен от десетилетия. Помня как са ме предупреждавали за него, когато учех статистика през 1974 година. До неотдавна обаче малци научени осъзнаваха интуитивно как с малко манипулиране на данните можеш да стигнеш до грандиозни грешки. Преподавателят ми по статистика се шегуваше, че учените трябва да бъдат задължени да записват на лист хартия хипотезите си и използваните методи, преди да проведат експеримента, и листът да се съхранява в сейф, който да бъде отворен и показан на рецензентите след провеждане на изследването. Единственият проблем според него би бил в това, че учените могат тайно да използват няколко различни сейфа и да отворят онзи, за който знаят, че се съгласува с техните предсказания. С появата на интернет проблемът беше решен, възприетата научна методология изисква предварителна регистрация на изследването в обществено достъпен регистър, който рецензентите и редакторите могат да проверят, за да изключат възможността за злоупотреба. Звезда. Има една илюзия при използването на постериорни вероятности, която е толкова често срещана, че си има собствено име – илюзорна кластеризация. Ние сме много добри в откриването на групирани по някакъв признак неща или събития, тъй като те често са част от един и същ процес. Куче, което не спира да лае, атмосферен фронт,
който води до продължителни валежи, крадец, който ограбва няколко съседни магазина. От друга страна, не всички клъстери от този тип си имат общ корен, всъщност повечето си нямат. Когато събитията са многобройни, то е неизбежно част от тях да се скупчат, освен ако няма детерминистичен процес, който пречи това да се случи. Илюзорната клъстеризация ни кара да си мислим, че случайните процеси са неслучайни и обратното. Когато Тверски и Канеман показват на различни хора, включително статистици, резултатите от реална последователност от хвърляне на ези, тура, например, ТЕТЕТ, където неизбежно има поредици от ези или тура, те казват, че монетата е подправена. Биха казали, че монетата не е подправена, само ако я подправим така, че да получаваме последователности от рода на ЕТТТТ, които изглеждат случайни, макар че не са. Станах свидетел на нещо сходно, когато работех в лаборатория, където изследвахме слуховите възприятия. Участниците трябваше да регистрират слаби шумове, които се появяваха на случайни интервали, така че да не могат да предвидят кога ще ги чуят. Някои казваха, че сигурно системата е повредена, защото звуците се появяват в поредици, разделени от големи интервали. Очевидно те не разбираха какво означава нещо да е случайно. Фантомни клъстери се наблюдават също и в пространството. Звездите, които очертават фигурата на Овен, Лъв, Рак, Дева, Стрелец и така нататък, не са съседни, а са пръснати по случайен начин в звездното небе и изглеждат групирани в очертанията на фигура единствено от нашата гледна точка и заради нашите търсещи зависимости, мозъци. Други случайни групирания са свързани с календара. Хората с изненада научават, че ако в една стая има 23 души, то вероятността двама от тях да имат рожден ден в един и същ ден е над 50%. Ако в стаята има 57 души, вероятността достига 99%. Малко вероятно е някой в стаята да има точно същия рожден ден като мен, но пък ние не търсим съвпадение с мен или с който и да е друг в стаята, определен предварително. Броим възможните двойки, а в случая има 366 начина, по който може да бъде съставена двойка. Илюзорната клъстеризация, подобно на много други заблуди, свързани с вероятности, е източник на цял куп суеверия, че нещастията се случват по три, че има хора, родени под лоша звезда, или че има лоши години, в които всичко върви наопаки. Сполетили ни поредица от нещастия, това не означава, че съществува Бог, който ни наказва за греховете ни или изпитва нашата вяра. Означава, че няма Бог, който да ги разпредели равномерно. Звезда, звезда, звезда. Късметът завладява въображението дори на онези, които схващат математиката на случайността в цялата и дяволска контраинтуитивност. Законите на вероятността определят средно колко ще продължи една поредица, но кога точно ще свърши тази, която ни интересува в момента, е непроницаема загадка. Разминаването между едното и другото е тема на любимото ми есе на Стивен Джей Гулд, палеонтолог, популяризатор на науката и почитател на бейсбола. В него Гулд описва едно от най-големите постижения в този спорт, поредицата на Джо Димаджо от 56 последователни игри с поне един успешен удар от 1941 година. Той обяснява, че тя е необичайна от статистическа гледна точка, дори да вземем предвид високите показатели на Димаджо, както и броя на възможностите за отбелязване на успешен удар в историята на спорта. Фактът, че той се е възползвал от някои зле хвърлени топки, също не омаловажава постижението му, тъй като той е невъзможно без тях, но няма как да се дължи само на тях. Ето как Гулд обяснява защо късметът го поразява. Статистическият анализ на победите и пораженията, ако бъде проведен правилно, ни дава ценен урок относно епистемологията и живота изобщо. Историята на даден биологичен вид или на друг природен феномен, който изисква непрекъснатост в един непредвидим свят, напомня на поредица от отбелязани точки в бейсбола. Във всички тези случаи става дума за комарджия с ограничен капитал, който играе срещу казино с неограничени ресурси. Рано или късно комарджията ще фалира. Единствената му постижима цел е да издържи максимално дълго, да се забавлява и ако се случи да има някакъв морал, да приеме поражението с достоинство. Поредицата от успехи на Димаджо е една от най-добрите автентични легенди, тъй като въплъщава същността на битката, която води всеки един от нас. Димаджо постигна най-голямата и най-непостижима мечта на човечеството, надежда и блян на всички мъдреци и шамани, надхитри смъртта поне за известно време. Ало,
Глава 5. Убеждения и свидетелства. Бейсианският начин на мислене. Необичайните твърдения изискват необичайни данни в своя подкрепа. Карл Сейган. Вдъхващо надежда и изключение от общото презрение към разума в огромната част от онлайн дискусиите е формирането на рационалната общност, чието членове се стремят да грешат по-малко, като компенсират когнитивните си заблуди и възприемат стандарти за критично мислене и епистемично смирение. Въведението на едно от техните онлайн ръководства може да служи като въведение в темата на тази глава. Правилото, или теоремата, на Бейс е закон на теорията на вероятностите, който определя силата на свидетелствата. Правилото казва в каква степен да ревизираме присвоените вероятности да си променим мнението, когато научим нов факт или наблюдаваме нови данни. Може да поискате да научите повече за правилото на Бейс, ако сте средна точка професионалист, който използва статистически данни, например, учен или лекар. Средна точка компютърен програмист, който се занимава с машинно обучение. Средна точка човек. Да, човек. Много рационалисти смятат, че правилото на Бейс е един от нормативните модели, които най-често биват пренебрегвани, и ако значението им бъде оценено правилно, биха подобрили в максимална степен колективната ни рационалност. В последните десетилетия бейсианският начин на мислене става изключително значим във всички научни области. Макар че малцина неспециалисти са в състояние да го именуват или обяснят, нарастващото му влияние се усеща в модерни фрази като априорна вероятност, което обозначава една от променливите в теоремата. Парадигмален пример за бейсианския начин на мислене са медицинските диагнози. Представете си, че ракът на гърдата засяга 1% от жените. Допуснете също, че чувствителността на тестовете за рак на гърдата реално положителните отчитания е 90%. Накрая приемете, че нивото на фалшиво положителните отчитания е 9%. Дадена жена получава положителен резултат. Каква е вероятността тя наистина да страда от това заболяване? Най-популярният отговор сред група от запитани лекари е в интервала между 80 и 90%. Правилото на Бейс ни позволява да изчислим правилния отговор – 9%. Точно така, професионалистите, на които доверяваме живота си, грешат в елементарната задача да интерпретират медицински тест, при това доста. Те смятат, че има почти 90% вероятност жената да има рак, докато в действителност има 90% вероятност тя да няма рак. Представете си емоционалната си реакция, ако чуете едната или другата стойност, и помислете как бихте постъпили в двата случая. Това дава основание на всеки човек да иска да научи за теоремата на Бейс. Вземането на решения при наличие на риск изисква както да оценим вероятността имам ли рак, така и да оценим тежестта на последиците от всеки избор. Ако не направя нищо и имам рак, може да умра. Ако се подложа на операция и нямам рак, ще трябва да понеса ненужна болка и обезобразяване. В глави 6 и 7 ще видим кои са най-добрите решения с значими последици, когато вероятностите са неизвестни, но начална точка в обсъждането трябва да бъдат самите вероятности. Разполагайки с съответните данни, колко вероятно е дадено състояние на нещата да е налице. Въпреки че думата теорема звучи страшничко, правилото на Бейс е доста просто и както ще видим в края на тази глава, можем да го интерпретираме по съвсем интуитивен начин. Голямото прозрение на преподобния Томас Бейс 1701-1761 е, че степента на увереност в дадена хипотеза може да се определи количествено като вероятност. Това е субективисткият прочит на вероятност, с който се запознахме в предишната глава. Нека означим с проб хипотеза вероятността на хипотезата, иначе казано, степента на увереността ни в това, че тя е истинна. В случая с медицинските диагнози хипотезата е, че пациентът страда от определено заболяване. Ясно е, че доверието ни в коя да идея трябва да зависи от наличните данни. В термините на теорията на вероятностите можем да кажем, че доверието трябва да се измерва чрез условна вероятност, зависеща от данните. Онова, което търсим, е вероятността на хипотезата при наличието на данните, т.е. проб хипотеза данни. Това се нарича постериорна вероятност. Доверието ни в дадена идея след запознаване с данните в нейна подкрепа. Щом направите тази стъпка с концептуален характер, вече сте готови да се запознаете с правилото на Бейс, тъй като това е просто формулата за условна вероятност,
с която се запознахме в миналата глава, приложена към доверието и данните. Припомнете си, че вероятността на A при наличието на F е вероятността на IF, разделена на вероятността на V. Това означава, че вероятността на хипотезата при наличието на данните онова, което търсим е вероятността на хипотезата и данните, иначе казано, на това пациентът да страда от заболяването и тестът да бъде положителен, разделена на вероятността на данните съвкупния дял на пациентите, за които тестът е положителен, независимо дали те са здрави или болни. Изложено във вид на уравнение, проб хипотеза данни равно проб хипотеза и данни проб данни. Още едно напомняне от глава 4. Вероятността на IF е вероятността на A, умножена по вероятността на F при наличието на A. Ако заместим едното с другото, получаваме правилото на Бейс. Какво означава това? Нека да си припомним, че проб хипотеза данни, изразът от лявата страна на уравнението, е постериорната вероятност, обновеното ни доверие в хипотезата, след като сме се запознали с данните. В частност, това може да е доверието ни в диагнозата, след като сме получили резултатите от теста. Проб хипотеза от дясната страна пък е приорната вероятност, доверието ни в хипотезата, преди да се запознаем с данните. Това колко правдоподобна или обоснована е тя, какво бихме предположили, ако не разполагахме с данните, за които става въпрос. В случая с болестта това би било разпространението и в рамките на популацията, базовата честота. Проб данни хипотеза се нарича правдоподобие. В света на Бейс правдоподобие не е синоним на вероятност, а означава колко вероятно е данните да са налице, при условие, че хипотезата е истинна. Ако някой е болен, колко вероятно е да има даден симптом или да даде положителен резултат при тест. Проб данни пък е вероятността данните да бъдат установени, независимо дали хипотезата е истинна или не. Понякога тя се нарича маргинална вероятност, не в смисъл, че е малка, а че се получава чрез събиране на съвкупните стойности за всеки ред или всяка колона по границите на таблицата. Вероятността да получим такива данни, когато хипотезата е истинна, плюс вероятността да ги получим, когато хипотезата е неистинна. По-лесен за запомняне термин е обичайност на данните. В случая с медицинската диагноза това е делът от пациентите, които имат симптом или получават положителен резултат, независимо дали са здрави или болни. Ако заменим мнемоничните названия в уравнението, правилото на Бейс получава вида. Ако преведем това на човешки език, получаваме, доверието ни в хипотезата след запознаване с данните трябва да се равнява на приорната вероятност, умножена по правдоподобността на данните, разделена на тяхната обичайност. От гледна точка на здравия разум ситуацията е следната. След като разполагате с данните, в каква степен трябва да имате доверие в хипотезата? Първо, колкото по-добре потвърдена, приемлива или вероятна е била тя, колкото по-голяма е приорната вероятност, първият член в числителя, толкова по-голямо доверие трябва да имаме в нея. Както учат студентите по медицина, ако чуете тропот навън, то вероятно е кон, а не зебра. Ако имате пациент с болки в мускулите, то по-вероятно е грип, а не курорядко заболяване, срещащо се сред племето в Орев Нова Гвинея, дори ако симптомите са типични и за двете заболявания. Второ, имайте толкова по-голямо доверие в хипотезата, колкото по-вероятно е данните да са налице, щом тя е вярна, ако правдоподобността, изразена чрез втория член на числителя, е голяма. Разумно е да приемем сериозно вероятността за метемоглобинемия, известна още като синдром на синята кожа, ако кожата на пациента е синя, или за пятниста треска от скалистите планини, ако пациентът е от района на скалистите планини и има обрив по кожата и треска. Трето, доверието ви трябва да намалее, ако данните са често срещани, когато има висока маргинална вероятност, изразена чрез числителя на дробта. По тази причина се присмиваме на хипохондрика Ирвин, който е убеден, че има болест на черния дроб, тъй като при него липсват оплаквания. Вярно е, че липсата на симптоми е твърде вероятна при наличие на такова заболяване, което увеличава числителя, но пък и маргиналната вероятност е огромна, тъй като повечето хора нямат оплаквания през по-голямата част от времето, което раздува знаменателя и по този начин свива постериорната вероятност, доверието ни в правотата на диагнозата, която Ирвин си е поставил сам. Как става това, когато използваме числа? Нека се върнем към примера с рака. Разпространението на заболяването в популацията, 1%, задава приорната вероятност. Проб хипотеза равно 0,01.
Чувствителността на теста е вероятността да получим положителен резултат, ако пациентът страда от заболяването. Проданни хипотеза равно 0,9. Маргиналната вероятност за положителен тест е сумата от вероятностите за положителен тест при болен пациент 90% от 1%, т. е 0,009 и за фалшиво положителен случай 9% от 99%, или 0,0981, което можем да закръглим на 0,1. Влагайки трите стойности в правилото на Бейс, получаваме 0,01 по 0,9, разделено на 0,1, т. е 0,09. Къде грешат лекарите всъщност повечето от нас? Защо си мислим, че пациентът почти сигурно е болен, след като почти сигурно е точно обратното? Пренебрегване на базовата честота, евристика на представителността. Канеман и Тверски посочват един основен недостатък в нашите бейсиански разсъждения – пренебрегването на базовата честота, която обикновено е добро приближение на приорната вероятност. В случая с медицинските диагнози вниманието ни се насочва към положителния резултат от тест, правдоподобие той забравяме за това колко рядко се среща болестта в популацията приорната вероятност. Двамата не се ограничават с това, а изказват хипотезата, че ние изобщо не разсъждаваме по бейсиански. Вместо това оценяваме вероятността даден случай да спада към определена категория по това колко той е представителен за нея, колко е сходен на прототип на категорията или на стереотипна представа за нея. Самата категория си представяме като съвкупност с размити граници, зададени от взаимно припокриващи се прилики глава 3. Типичният болен от рак получава положителна диагноза. Колко често се среща този тип рак и колко чести са положителните диагнози, дори не ни хрумва да се запитаме. Коне, зебри, на кого му пука? Подобно на евристиката на достъпността от предишната глава, евристиката на представителността е практическо правило, което мозъкът ни прилага, вместо да изчислява математически. Тверски и Канеман демонстрират пренебрегването на базовата честота в лабораторни условия, като разказват на участници в експеримент за инцидент с човек, блъснат от такси посред нощ. В града има две таксиметрови компании – зелено такси, която притежава 85% от такситата, и синьо такси, която притежава 15%. Това са базовите честоти, съответно приорните вероятности. Свидетел разпознава таксито като синьо, а проведени тестове показват, че той идентифицира правилно цветовете нощем в 80% от случаите. Това е правдоподобието на данните, показанията му за дадения цвят на таксито. Каква тогава е вероятността таксито, което е замесено в инцидента, наистина да е синьо? Според правилото на Бейс правилният отговор е 41%. Медианният отговор обаче е 80%. Което е почти два пъти повече. Респондентите придават прекалено голяма тежест на правдоподобието, като същевременно пренебрегват базовата честота. Едно от указанията за пренебрегване на базовата честота в реални условия е хипохондрията. Кой от нас не се е притеснявал, че има болестта на Алцхаймер заради липса на спомен за нещо или екзотичен вид рак заради специфичен вид болка? Друго е медицински обусловената паника. Моя приятелка изпадна в краткотрайна паника, след като по време на преглед на дъщеря й, която е в предучилищна възраст, лекар установил, че тя потрепва, и споменал, че детето може да страда от синдрома на Турет. След като се опомнила, тя подходила като истински бейсианец, осъзнавайки, че потрепването е често срещано, а синдромът на Турет е рядко срещана болест, което и помогнало да си върне самообладанието същевременно споделяйки с лекаря мнението си относно неговото невежество по отношение на статистиката. Пренебрегването на базовата честота е една от причините да мислим стереотипно. Да вземем например Пенелопи, студентка, която приятелите й описват като непрактична и чувствителна. Тя е пътешествала из Европа и говори гладко френски и италиански. Кариерните и планове са неопределени, но тя е талантлив калиграф и за рождения ден на приятеля си му е написала сонет. Какво следва Пенелопи според вас, психология или история на изкуството? История на изкуството, разбира се. Наистина ли? Може би към въпроса има отношение това, че 13% от студентите следват психология, а едва 0,08% – история на изкуството, което дава на първите превес от 150 към 1.
Без значение къде прекарва лятната си ваканция или какво е подарила на приятеля си, Пенелъпи е твърде малко вероятно, погледнато априори, да следва история на изкуството. От друга страна, интуитивно погледнато, тя е типичен студент по история на изкуството и стереотипите изтикват базовите честоти в ъгъла. Канеман и Тверски потвърждават този извод чрез поредица от експерименти, в които предлагат на участниците извадка от 70 адвокати и 30 инженери или обратното заедно с кратко описание, което отговаря на стереотипната представа, например, скучен зубрач, след което ги карат да определят вероятността описаният човек да работи едното или другото. Хората са силно повлияни от стереотипа, докато базовите честоти влизат през едното ухо и излизат през другото. Отново това е причината хората да се поддават на конюнктивната заблуда от глава 1, където борецът за социална справедливост Линда беше по-вероятно да бъде феминистка банкова чиновничка, отколкото само банкова чиновничка. Тя е типичен представител на категорията на феминистите, съответно хората забравят за базовите честоти на феминистките банкови чиновнички и банковите чиновнички. Слепотата за базовата честота кара обществото да иска невъзможни неща. Защо не можем да предвидим кой ще направи опит за самоубийство? Защо нямаме система за ранно предупреждение за стрелба в училище? Защо не разполагаме с профили на терористите и стрелците и не ги задържаме превентивно? Отговор ни дава правилото на Бейс, тест за рядко срещана характеристика, който не е на практика съвършен, ще ни дава основно фалшиво положителни резултати. Сърцевината на проблема е в това, че малък дял от цялото население са крадци, самоубийци, терористи или стрелци, базовата честота е ниска. Докато социалните учени не се научат да предвиждат подобни простъпки с точността, с която астрономите предсказват затъмнения, дори и най-добрите им тестове ще сочат с пръст основно невинни хора, които не представляват опасност. Познаването на базовите честоти може да ни вдъхне хладнокръвие, когато разсъждаваме за живота си. Понякога бленуваме да постигнем нещо изключително рядко – работа, награда, прием в изключително добро училище, да спечелим сърцето на красавица. Фокусираме се върху предимствата си и се чувстваме смазани и огорчени, когато не получим заслуженото. От друга страна, други хора също участват в надпреварата, така че, колкото и добри да си мислим, че сме, конкуренцията е силна. Тези, които трябва да оценят предимствата ни, не са всезнаещи и не е гарантирано, че ще го направят. Ако си припомним базовите честоти, броя на участниците в надпреварата, можем да направим загубата по-приемлива. Колкото и да сме сигурни, че заслужаваме победата, базовата честота, 1 от 5, 1 от 10, 1 от 100, трябва да ни накара да се смирим и да съобразим надеждите си с степента, в която може да се очаква нашата изключителност да тласне вероятността нагоре. Приорни вероятности в науката. Отмъщението на учебниците. Пренебрегването на базовата честота е частен случай на пренебрегване на приорната вероятност, на жизнено важното, макар и трудно постижимо разбиране за това какво доверие трябва да имаме в дадена хипотеза, преди да сме се запознали с данните. Това да вярваш в нещо, преди да си се запознал с данните, може и да звучи като образцово свидетелство за ирационалност. Нима това не е същото, към което изразяваме презрение, наричайки го предразсъдък, заблуда, догма, ортодоксия или предубеждение? В случая обаче става дума за погрешимото знание, което сме натрупали благодарение на миналия си опит. Наистина, постериорната вероятност от един обзор на данните задава приорната вероятност за следващия цикъл, наречен бейсианско актуализиране. Това чисто и просто е нагласата на някого, който не се е родил вчера. За склонните да грешат знаещи в един изпълнен с случайности свят обоснованото вярване не може да се приравни на последния факт, на който си се натъкнал. Както обичаше да казва Франсис Крик, всяка теория, която може да обясни всички факти, е погрешна, защото някои от фактите са погрешни. Ето защо е разумно да се отнасяме скептично към чудесата, астрологията, хомеопатията, телепатията и други паранормални явления, дори когато има свидетел или лабораторно изследване, за което се твърди, че ги потвърждава. Защо това не е проява на догматизъм или обикновено твърдоглавие? Причините са изложени от един от най-големите защитници на разума, Дейвид Хюм. Хюм и Бейс са съвременници и макар нито единият да не е познавал трудовете на другия, връзка между идеите им може да има благодарение на общ техен колега.
Освен това прочутият аргумент на Хюм срещу чудесата е напълно в духа на бейсианството. Нищо не се преценява като чудо, ако то винаги се случва според обичайния ход на природата. Ако човек във видимо добро здраве внезапно умре, това не би било чудо, тъй като подобна смърт, макар и по-необичайна от друга, се е наблюдавала често. Но би било чудо, ако един мъртъв човек се завърне към живота, тъй като това никога не се е наблюдавало в нито една епоха или страна. Иначе казано, на чудеса от типа на възкресението трябва да се присвои ниска приорна вероятност. Ето го извода, до който стигаме въз основа на това. Никакви свидетелства не са достатъчни, за да се установи едно чудо, освен ако свидетелствата не са от такъв вид, че погрешността им да бъде по-очудваща, отколкото е фактът, който се опитват да установят. В рамките на бейсианския подход се интересуваме от постериорната вероятност за наличието на чудо при наличието на свидетелствата. Нека да я сравним с постериорната вероятност за отсъствието на чудо при наличието на същите свидетелства. В този контекст често е удобно да вземем съотношението между доверието в хипотезата и доверието в нейната алтернатива, тъй като това ни спестява усилието да изчисляваме маргиналната вероятност на данните в знаменателя, която е еднаква за двете постериорни вероятности и съответно може да бъде пренебрегната за удобство. Фактът, който тя се стреми да обоснове, е чудото с неговата ниска приорна вероятност, която дърпа постериорната вероятност надолу. Свидетелство от такъв вид е правдоподобността на данните, след като е налице чудо, а неговата неистинност е правдоподобността на данните в отсъствието на чудо, възможността свидетелят да е излъгал, да е възприел ситуацията погрешно, да не я е запомнил добре, да е разкрасил описанието или да е предал слух, който е чул от друг човек. Имайки предвид всичко, което знаем за човешкото поведение, това не би било никакво чудо. Иначе казано, неговото правдоподобие е по-висока от приорната вероятност за чудо. Това умерено високо правдоподобие увеличава постериорната вероятност за отсъствието на чудо, съответно намалява шансовете за чудо. Можем да изразим същото и така. Кое е по-вероятно, настоящото ни разбиране за законите на Вселената да се окаже погрешно или някой да е сгрешил някъде? По-компактна версия на бейсианския аргумент срещу защитниците на паранормалното е формулирана от астронома и популяризатор на науката Карл Сейган 1934-1996. Тя беше използвана в епиграфа към тази глава. Необичайните твърдения изискват необичайни данни в своя подкрепа. Необичайните твърдения имат ниска приорна вероятност. За да може тяхната постериорна вероятност да е по-висока от постериорната вероятност на обратната теза, правдоподобието на данните, при условие че хипотезата е истинна, трябва да е много по-високо от правдоподобието на данните, при условие че хипотезата е неистинна. Иначе казано, данните в нейна подкрепа трябва да са необикновени. Погрешното прилагане на правилото на Бейс сред самите учени допринася за кризата във възпроизводимостта, за която стана дума в глава 4. Проблемът се задълбочава през 2011 година. Когато изявеният социален психолог Дарил Бем публикува резултатите от 9 експеримента в престижното списание за личностна и социална психология, твърдеше се, че е било показано, че участниците успешно са предсказали с по-голяма успешност от обикновено налучкване случайни събития, преди те да са се случили, например, това зад коя от двете завеси, показани на компютърен екран, се крие изображение с еротичен характер, преди компютърът да е определил къде да бъде то. Не е изненадващо, че резултатите не бяха възпроизведени, но това беше предизвестено, имайки предвид инфинитезималната приорна вероятност социален психолог да опровергае законите на физиката, като показва порнографски изображения на студенти. Когато посочих това пред мой колега, също социален психолог, той не ми остана длъжен. Може пък Пинкър да не разбира законите на физиката? Шон Карол, който е истински физик, обяснява в книгата си голямата картина, че законите на физиката наистина забраняват предвиждането на бъдещето и други форми на екстрасензорни възприятия. Забърканата от Бем каша поставя един неудобен въпрос. Ако едно недомислено твърдение може да бъде публикувано в престижно списание, когато е изказано от изявен психолог, използващ съвременни методи и дори премине през строга процедура на рецензиране, какво ни казва това относно стандартите за престиж, изявеност, строгост,
както и за самото състояние на науката към момента. Както видяхме, един от възможните отговори препраща към опасностите при използване на постериорни вероятности. Учените подценяват опасностите, които са свързани с селекцията на данните и други съмнителни изследователски практики. Другият е свързан с незачитането на стандартите на бейсианския начин на мислене. Така или иначе, повечето от откритията в психологията подлежат на възпроизвеждане. Подобно на много други преподаватели по психология, всяка година аз демонстрирам класически експерименти, свързани с паметта, възприятието и съжденията, пред студенти в уводния ми курс и лабораторните упражнения и всяка година получавам едни и същи резултати. Не сте чували за това, тъй като тук изненади няма. Хората запаметяват по-добре думите в края на списъка, отколкото тези в средата, а също им е нужно повече време, за да завъртят на ум буква вертикално, отколкото странично. Неуспешното възпроизводство на резултатите привлича вниманието, когато резултатите от експеримента са силно контраинтуитивни. Това да държиш чаша с топла напитка, те прави по-дружелюбен по-топъл, сещате ли се? Това да видиш логото на верига за бързо хранене, те прави по-нетърпелив. Ако гледаш анимационен филм с молив в устата, той ти се вижда по-смешен, тъй като в резултат от това устните ти се изкривяват както при усмивка. Хората, които са накарани да лъжат писменно, имат позитивно отношение към сапуна. Хората, които са накарани да лъжат устно, имат позитивно отношение към водата за уста. Всеки почитател на популярните научни списания знае за други открития от този тип, които са идеални кандидати за сатиричното списание за невъзпроизводими резултати. Причината подобни изследвания да са толкова уязвими по отношение на възпроизводимостта е, че резултатите им имат ниска приорна вероятност. Вярно, не толкова ниска като екстрасензорните възприятия, но би било крайно неочаквано, ако настроението и поведението могат толкова лесно да бъдат манипулирани чрез външна намеса. Все пак специалистите по публична комуникация и психотерапевтите се опитват да правят точно това, на висока цена и с крайно скромен резултат. Тъкмо необичайността на тези открития им отрежда място на вестникарските страници и на сцените на шикозните фестивали. По същата причина, позовавайки се на правилото на Бейс, трябва да изискваме необикновени данни в тяхна подкрепа, преди да ги приемем. Слабостта към подобни необичайни открития може да превърне популяризаторите на науката в глашатаи на заблудата. Редакторите са наясно, че лесно могат да привлекат вниманието на публиката с заглавия от рода на «Сгрешилия да Ейрвин», «Сгрешилия Айншт Ейн», «Нова звезда преобръща научната традиция», «Научна революция в Х», «Всичко, което си мислите, че знаете за Лай, е погрешно, проблемът е там», че изненадващо е синоним на с ниска приорна вероятност, ако допуснем, че натрупаните с годините научни прозрения не са лишени от стойност. Това означава, че дори ако качеството на данните е неизменно, би трябвало да имаме по-ниско доверие в тези, които са изненадващи. Проблемът не е единствено с журналистите. Физикът Джон Йоанидис скандализира колегите си и с това предвеща нова криза на възпроизводимостта с статията си от 2005 година, публикувана под заглавие «Защо повечето от публикуваните научни резултати са погрешни». Голям проблем е това, че много от феномените, които издирват изследователите в биомедицинските науки, са интересни и имат ниска приорна вероятност, което изисква използването на силно чувствителни методи, за да бъдат избегнати фалшиво положителни резултати, а в същото време много реални резултати, включително успешното възпроизвеждане на минали резултати и случаи на потвърждаване на нулевата хипотеза, са считани за прекалено досадни, за да бъдат публикувани. Разбира се, това не означава, че научните изследвания са загуба на време. Суеверията и популярните вярвания имат по-лоши резултати от науката, колкото и да е далече тя от съвършенството, а в хода на научните дебати, с всичките им перипетии, рано или късно бива достигната истината. Както отбелязва физикът Джон Зиман през 1978 година. Физиката в учебниците по физика е 90% вярна, съдържанието на най-добрите списания по физика е 90% погрешно. Това е напомняне, че бейсианският начин на мислене се противопоставя на използването на учебникарски като обида, а на научна революция – като комплимент. Здравословно зачитане на досадното би подобрило качеството и на политическите коментари. В глава 1 видяхме,
че постиженията на повечето прочути прогностици са крайно разочароващи. Основна причина за това е, че тяхната кариера зависи от способността им да привличат вниманието с поразителни предсказания, иначе казано, с предсказания с ниска приорна вероятност. Съответно, ако приемем, че те нямат дарбата на пророци, постериорната им вероятност също ще бъде ниска. Филип Тетлок изследва суперпрогностиците, имащи наистина добри постижения в предсказването на икономически и политически събития. Общото между тях е това, че те са бейсианци, започват с определена приорна вероятност и преразглеждат оценките си въз основа на нея. Ако ги накараме да оценят вероятността за терористична атака през следващата година, например, те първо ще оценят базовата честота, като проверят в Уикипедия и преброят атаките в региона в предходните години, а това не е практика, която е вероятно да срещнете в поредната редакционна статия, която ви казва какво предстои да стане в световен мащаб. Забранените базови честоти и табуто на Бейс. Пренебрегването на базовата честота не винаги свидетелства за използването на евристиката на представителността. Понякога той е напълно умишлено. Забранената базова честота е третото от светските табута на Тетлок глава 2, заедно с еретичното контрафактично съждение и забранената замяна. За да разберем забранените базови честоти, ще трябва да започнем с един от законите в социалните науки. Измерете коя да е социално значима променлива, резултати от тест, професионална ориентация, социално доверие, доходи, дял на браковете, навици, нива на различен тип насилие, улична престъпност, бандитизъм, домашно насилие, организирана престъпност, тероризъм. Сега разпределете резултатите по стандартни демографски белези, възраст, пол, раса, религия, етнос. Средните стойности за различните групи никога не са еднакви и понякога разликите между тях са големи. Дали те се дължат на природата, културата, дискриминацията, историята или някаква комбинация от тях, е без значение, разликите ги има. Това едва ли е изненадващо, но пък има смразяващи кръвта следствия. Да допуснем, че търсите най-точното възможно предсказание относно перспективите пред определена личност. Какви ще бъдат успехите на този човек в колежа или на работното място? Какъв е кредитният му риск? Колко вероятно е да извърши престъпление, да наруши условията за освобождаване под гаранция, да извърши повторно престъпление или терористично нападение? Ако сте добри бейсианци, ще започнете с базовата честота за възрастта, пола, класата, расата, етноса и религията на този човек, след което ще я коригирате според специфичните му характеристики. Иначе казано, ще практикувате профилиране, ще се ръководите от предразсъдъци, но не от невежество, омраза, чувство за превъзходство или какъвто и да било и за милифобия, а заради обективното усилие да направите възможно най-точното предсказание. Разбира се, повечето хора се ужасяват от самата мисъл за това. Тетлок кара участниците в експеримент да си представят директори на застрахователна компания, които трябва да определят застрахователна премия за застраховка срещу пожар въз основа на случаите на пожари в съответния квартал. Те не срещат проблем да направят това. Когато научават, че различните квартали са обитавани от хора от различна раса, се появяват съмнения и обвинения към директора заради това, че отчита правилно статистиката. Ако те самите бяха на мястото му и бяха научили ужасната истина за разминаванията в статистиката, биха опитали да се пречистят морално, като се включат в антирасисткото движение. Дали това е поредният пример за ирационалността на човека? Рационални ли са расизмът, сексизмът, ислямофобията, антисемитизмът и другите форми на фанатизъм? Разбира се, че не. Причината е в самата дефиниция за рационалност, с която се запознахме в глава 2, използването на знание за постигане на цел. Ако основаното на статистиката предсказание беше единствената ни цел, то вероятно би трябвало да използваме всяка информация, която ни осигурява точна оценка за приорната вероятност. Очевидно обаче това не е единствената ни цел. Една по-висша цел е честността. Нечестно е да третираш различно човек заради неговата раса, пол или етническа принадлежност, да съдиш за него според цвета на кожата му или състава на хромозомите му вместо по неговия характер. Никой от нас не би искал да стане жертва на подобни предразсъдъци, съответно по силата на безпристрастността глава 2 трябва да гарантираме това право на всеки друг освен на нас самите.
Освен това само тогава, когато една политическа система се възприема като честна, когато хората знаят, че ще получат равен шанс и няма да бъдат преценявани според особености на биологията и историята, които те самите не контролират, тя може да получи доверието на своите граждани. Защо да играеш по правилата, ако системата те потиска заради твоята раса, пол или религия? Друга цел е избягването на самоосъществяващи се прогнози. Ако една етническа група или пол са били потискани в миналото, то в настоящето представителите им ще имат специфични за тях средни стойности на определени показатели. Ако тези базови честоти бъдат въведени в формулите, които целят да определят съдбата им в бъдеще, то пречките пред тях ще бъдат увековечени. Проблемът става особено остър, когато формулите бъдат вложени в невронни мрежи с дълбоко самообучение, чието скрити слоеве са напълно неразгадаеми. Глава 3. Едно общество може съвсем рационално да реши да прекрати този цикъл от несправедливости, дори ако това влоши качеството на предсказанията в даден момент. В крайна сметка политиката е сигнал. Забраната за използването на етнически, полови, расови и религиозни базови честоти е ангажимент на обществото към ценностите на равенството и честността, който има отражение не само в алгоритмите, които са бюрократично допустими. Това е публично заявление, че всеки предразсъдък е недопустим, което хвърля тежко петно върху всяка предубеденост, основана на враждебност или невежество. Ето защо забраната за използване на базови честоти има стабилна основа в принципите на рационалността. От друга страна, теоремата си е теорема и загубата на статистическа точност, която с готовност допускаме в третирането на индивиди от страна на публични институции, може да се окаже неприемлива в други области. Една от тях е застраховането. Ако една компания не оцени грижливо съвкупните рискове при различните групи, плащанията ще надхвърлят застрахователната премия и компанията ще фалира. Liberty Mutual дискриминира момчетата, инкорпорирайки по-високата им базова честота за пътно-транспортни произшествия в застрахователната им премия, тъй като, ако не го правеше, възрастните жени щяха да бъдат принудени да субсидират тяхното безразсъдство. Дори и в този контекст, обаче, на застрахователните компании по законодателен път е наложена забрана да използват определен тип данни, в частност за расата, а понякога и за пола. Втора област, в която не можем рационално да забраним използването на базови честоти, е в интерпретирането на социални явления. Ако съотношението между половете в дадена професионална област не е 50-50, доказва ли това, че жените са активно изключвани от нея, или пък причината е в базовата честота на жените, които се опитват да се включат в нея? Ако компаниите, които отпускат ипотечни заеми, отказват на представителите на малцинствата по-често, то дали те са расисти, или пък, подобно на въображаемия директор от изследването на Тетлок, те използват базовите честоти за различните квартали, които се е случило да са корелирани с расата? Социалните учени, които анализират тези въпроси, често са възнаграждавани за усилията си с обвинения в расизъм или сексизъм. От друга страна, ако забраним на социалните учени и на журналистите да получават подобни данни, ще възпрепятстваме усилията за идентифициране на дискриминацията, която се практикува днес, както и за разграничаването и от историческото наследство, определящо икономическите, културните и правните различия между различните групи. Расата, полът, етносът, религията и сексуалната ориентация са арена на битки в интелектуалния ни живот, въпреки че явните прояви на различни типове фанатизъм определено заглъхват. Според мен една от основните причини е неспособността ни да мислим ясно за базовите честоти, да кажем при какви условия има добри основания да забраним използването им и кога няма такива. Табутата пораждат подобни проблеми. Подобно на инструкцията «Не дай да мислиш за бяла мечка», обсъждането на въпроса кога табуто е приложимо, също е предмет на табу. Бейсианци, въпреки всичко, въпреки всичките ни табута, пренебрегвание на базовата честота и стереотипи би било погрешно да обявяваме нашия вид за безнадеждно далечен на бейсианството. Припомнете си, че сан са бейсианци, тъй като изискват дирите да са специфични, преди да заключат, че са оставени от рядък вид животно. Дигеренцер твърди, че понякога обикновените хора стъпват на солидна математическа основа, когато привидно пренебрегват правилото на Бейс. Самите математици недоволстват,
че социалните учени често прилагат некритично статистическите формули, вкарват числата, дърпат ръчката и допускат, че полученото е правилният отговор. В действителност една статистическа формула е толкова добра, колкото и допусканията, на които почива използването й. Неспециалистите могат да имат усет за тези допускания и понякога, когато изглежда, че престъпват правилото на Бейс, те проявяват предпазливост, каквато един добър математик би препоръчал. За начало, приорната вероятност не съвпада с базовата честота, макар често базовите честоти да се третират като правилна оценка за приорната вероятност и да се използват при изчисления. Проблемът е следният, коя базова честота, по-точно? Представете си, че получа положителен резултат при антигенен тест за рак на простатата и искам да оценя постериорната вероятност да имам рак на простатата. Дали в качеството на приорна вероятност трябва да използвам базовата честота на рака на простатата в популацията? Или сред белите американци? Или сред евреите ашкенази? Или сред евреите ашкенази над 65 годишна възраст? Или сред евреите ашкенази над 65 годишна възраст, които са физически активни и нямат семейна предразположеност? Тези честоти може да са доста различни. Колкото по-специфичен е референтният клас, толкова по-добре, но пък колкото по-специфичен е референтният клас, толкова по-малка е извадката, въз основа на която се изчислява оценката, съответно толкова повече смущения има в нея. Най-добрият референтен клас би се състоял от хора, които са точно като мен, по-точно, от мен, клас с един елемент, който дава абсолютно точни оценки и е абсолютно безполезен. Нямаме избор, освен да използваме собствената си преценка, за да направим компромис между специфичност и надеждност, когато избираме подходящата приорна вероятност, вместо да използваме базовата честота за цялата популация, към която тестът е приложим. Друг проблем при използването на базови честоти в качеството на заместител на приорната вероятност е, че базовите честоти могат да се променят, понякога доста бързо. Преди 40 години около 1/10 от студентите по ветеринарна медицина са били жени, а днес те са почти 9/10. В последните десетилетия всеки, който би взел базовата честота от миналото и би я вложил в правилото на Бейс, би получил по-лош резултат, отколкото ако направо пренебрегне базовата честота. При много хипотези, които представляват интерес за нас, няма статистическа служба, която някога да е изчислявала базовите честоти. Знаем ли какъв дял от студентите по ветеринарна медицина са евреи? Леваци? Трансджендъри? Разбира се, липсата на данни за базовите честоти е проблем, пред който сме били изправени през по-голямата част от историята и праисторията, когато бейсианската ни интуиция е била формирана. Тъй като няма такова нещо като правилна приорна вероятност, отклоненията от базовата честота, които демонстрират експериментите, не са задължително плод на грешка. Да вземем проблема с таксиметровите компании, където приорната вероятност беше съотношението между броя на такситата на двете компании в града. Участниците в експеримента може и да са решили, че базовата честота има по-малко значение от по-специфични отлики, например, от броя на инцидентите с таксите на двете компании, броя на такситата им, които се движат през деня и през нощта, или кварталите, които обслужват. Ако това е така, то в отсъствието на знания за тези специфични особености е напълно възможно те да са използвали стойността по подразбиране, безразличие, т.е. 50%. Последващи изследвания показват, че участниците стават по-добри бейсианци, когато получават базови честоти, които са по-пряко релевантни на инцидента. Освен това базовата честота може да се третира като приорна вероятност само тогава, когато разглежданите примери представляват случайна извадка от популацията. Ако те са подбрани нарочно поради интересна особеност, например, спадат към категория с висока вероятност за отклонение в данните, тогава залозите се променят драстично. Да вземем, например, стереотипните описания на авторката на сонети Пенелопи или зубрача от групата на адвокатите и инженерите, чиято професия трябваше да познаем. Освен ако кореспондентите не са информирани, че Пенелопи е подбрана случайно, което би направило въпроса доста странен, те биха могли да заподозрят, че сме се спрели на нея, тъй като специфичните й черти са показателни, което пък би направило въпроса естествен.
Всъщност, този въпрос е в основата на една типична телевизионна игра – какъв съм аз, където група от участници трябва да познае професията на участник, който, разбира се, не е подбран случайно, а тъй като професията му е крайно специфична – охрана в бар, ловец на едър дивеч, баскетболист от Харлем Глоубтротър или полковник Сандърс от Кентъки Фрайд Чикън. Когато на хората им е навриян в очите фактът, че изборът е случайен, например, когато виждат как описанието е изтеглено по случайен признак от урна, оценките им са по-близки до правилната бейсианска априорна вероятност. Накрая, хората са чувствителни към различия между вероятността, разбирана като доверие в отделно събитие, и вероятността в смисъл на честота в дълъг времеви интервал. Много бейсиански задачи са свързани с тайнствения въпрос за вероятността на отделно събитие – дали Ирвин страда от кору, дали Пенелъпи е завършила история на изкуството, дали таксито от пътния инцидент е било синьо. Изправени пред подобни задачи, хората наистина често не изчисляват субективното си ниво на доверие, използвайки дадените числови стойности. Дори статистиците обаче не са единодушни доколко това е оправдано, така че вероятно можем да им простим. Дигеренцер, заедно с Космидис и Туби, твърди, че хората не отнасят десетични дроби към отделни събития, тъй като това не отговаря на начина, по който човешкият ум борави с статистическа информация за света. Ние преживяваме събития, не числа между 0 и 1. От друга страна, напълно сме способни да мислим като бейсианци за естествени честоти и когато задачата бъде формулирана по този начин, интуицията ни може да бъде използвана за достигане на решение. Нека се върнем към въпроса за медицинските диагнози от началото на главата и да преформулираме метафизично звучащите дроби като конкретни честоти. Да забравим за общи описания като жена и да говорим за извадка от 1000 жени. От всеки 1000 жени 10 имат рак на гърдата, това е базовата честота. От 10 жени, които имат рак на гърдата, 9 получават положителен тест, това е чувствителността на теста. От 990 жени, които нямат рак на гърдата, около 89 въпреки това получават положителен тест, това е нивото на фалшиво положителните резултати. Жена получава положителен тест. Каква е вероятността тя наистина да има рак на гърдата? Не е чак толкова трудно да отговорим. 98 от жените получават положителен резултат, а 9 от тях имат рак. 9 разделено на 98 е около 9%, това е нашият отговор. Когато задачата бъде формулирана по този начин, 87% от лекарите дават правилен отговор за сравнение, при първоначалната формулировка те са едва 15%, както и мнозинството от 10-годишните деца. Как става магията? Дигеренцер отбелязва, че понятието за условна вероятност затруднява използването на числова информация за света. Сумата на всички тези десетични дроби, 90% реално положителни, 9% фалшиво положителни, 91% реално отрицателни, 10% фалшиво отрицателни, не дава 100%, така че, за да открием дяла на реално положителните сред всички положителни задачата, пред която сме изправени, се налага да изчислим цели 3 произведения. От друга страна, естествените честоти ни позволяват да се фокусираме върху положителните резултати и да ги съберем. 9 реално положителни плюс 89 фалшиво положителни дава 98 положителни, от които 9 реално положителни съставляват 9%. Какво да правим с това знание, имайки предвид цената на това да действаме или да не действаме по определен начин, ще бъде тема на следващите две глави. Още по-лесно би било, ако използваме приматските си визуално ориентирани мозъци и превърнем числата в геометрични фигури. Това би направило бейсианския начин на мислене поразително интуитивен дори когато става дума за примери, които са далеч от нашето всекидневие, подобно на класическата версия на задачата с таксиметровите компании. Представете си такситата в града като фигура, съставена от 100 квадратчета, по едно за всяко такси лявата диаграма по-долу. За да си съставите представа за 15% сини таксита, отсветете 15 квадратчета в горния ляв ъгъл.
За да представим четирите възможни случая на идентификация от страна на свидетел, който е 80% надежден, средната диаграма, осветяваме 3 от силните квадратчета, 20% от 15 силни таксита, които ще бъдат погрешно определени като зелени, а след това потъмняваме 17 от зелените, 20% от 85 зелени таксита, които погрешно ще бъдат определени като сини. Знаем, че свидетелят е казал, че таксито е синьо, така че махаме всички квадратчета, които са идентифицирани, правилно или погрешно, като зелени, и така получаваме дясната диаграма, където имаме само квадратчета, идентифицирани като сини. Сега вече е фасулска работа да огледаме получената форма и да съзрем бяла на потъмните квадратчета. Такситата, които са сини, заемат малко по-малко от половината от цялата област. Ако искаме да сме точни, ще трябва да броим 12 квадратчета от общо 29, или 41%. Отликата на естествените честоти и изображенията е това, че те позволяват на интуицията ни да се фокусира върху наличните данни, положителния резултат от теста, такситата, идентифицирани като сини, и да ги разпределим между тези, които са достоверни, и тези, които са фалшиви. Възползвайки се от наличната интуиция и превеждайки информацията в по-дружелюбен за нашия ум формат, можем да подобрим употребата на статистическа информация. И трябва да го направим. Умението за боравене с информация относно рискове е ключово за лекари, съди, законодатели и други, в чието ръце поверяваме своя живот. И тъй като всички живеем в свят, в който Бог играе на зарове, познаването на бейсианския начин на мислене и другите типове статистическа компетентност е обществено благо, което трябва да бъде приоритет в образованието. Принципите на когнитивната психология подсказват, че е по-добре да използваме рационалността, която хората притежават, и да я усъвършенстваме, вместо да отписваме мнозинството от представителите на нашия вид, обявявайки ги за хронично обременени от заблуди и предразсъдъци. Принципите на демокрацията подсказват същото. Ало, глава 6. Риски, възнаграждение, рационален избор и очаквана полезност. Всички се оплакват от паметта си, никой от съжденията си. Ларош Фуко. В някои теории е трудно да се влюбиш. Например, трудно е да се привържеш емоционално към законите на термодинамиката, съответно поколения от чудаци затрупват патентните бюра с обречените си на неуспех проекти за вечен двигател. Още откакто Дарвин предлага своята теория за естествения отбор, на креационистите им присяда нейното следствие, че хората и приматите имат общ прародител, а комунитаристите търсят пробойни в нейния основен постулат, че еволюцията е движена от конкуренцията. Една от най-омразните теории на нашето време е известна под различни названия – теория на рационалния избор, теория на рационалното действие, теория на очакваната полезност и Homo economicus. Малко след Коледа предаването на CBS тази сутрин излъчи сгряващ сърцето репортаж за резултатите от изследване, при което хиляди пълни с пари портфейли били изоставени в различни градове по света и повечето от тях били върнати на притежателя, най-вече онези, в които имало повече пари. Това подсказва, че въпреки всичко хората са щедри и честни. Кой е злодеят в историята? Рационалистките подходи в икономиката, които се твърди, че предсказват, че хората се придържат към мотото «каквото си намериш, за тебе си е». Какво точно твърди тази злодейска теория? Тя ни казва, че когато е изправен пред рисковано решение, един рационален деец трябва да избере онази алтернатива, която максимизира неговата очаквана полезност, т.е. сумата от възможните възнаграждения, претеглени според тяхната вероятност. Извън икономиката и някои дялове на политологията теорията се радва на репутация, сродна с тази на Ебенизър Скруч. Според някои тя твърди, че хората са или трябва да бъдат себични психопати, или че са свръхрационални умници, които изчисляват вероятности и полезности, преди да решат в кого да се влюбят. Лабораторните резултати на психолозите показват, че хората често нарушават, поне на пръв поглед, предвижданията на тази теория, съответно те се интерпретират като подкопаващи основите на класическата икономика, съответно обосновката на пазарната икономика. От друга страна, в първоначалната си форма теорията на рационалния избор се свежда до математическа теорема, считана за изключително красива от познавачите. Тя няма преки следствия относно това как представителите на нашия вид мислят и избират.
За мнозина тя предоставя най-строгата характеризация на понятието за рационалност, мерило, с което да сравняваме съжденията на хората. Както ще видим, това може да бъде оспорено, понякога, когато хората се отклоняват от предвижданията на теорията, не е ясно дали това е проява на ирационалност, или пък предполагаемите стандарти за рационалност сами са ирационални. Така или иначе, теорията хвърля светлина върху някои от озадачаващите главоблъсканици на рационалността и въпреки нейното потекло в чистата математика тя може да бъде източник на дълбоки, житейски уроци. Теорията на рационалния избор води началото си от теорията на вероятностите и прословутия аргумент на Блез Паскал 1623-1662 за това защо трябва да вярваме в Бог, ако го направим и той не съществува, просто ще сме казали на празно няколко молитви, докато, ако не го направим и той съществува, ще си навлечем вечното му негодувание. Теорията е изложена формално през 1944 година. От математика Джон фон Нойман и икономист Оскар Моргенштерн. За разлика от папата, фон Нойман може и наистина да е бил извънземен, колегите му са имали съмнения в това поради нечовешкия му интелект. В добавка той измисля теорията на игрите глава 8, дигиталния компютър, самовъзпроизвеждащите се автомати, квантовата логика, ключови компоненти на атомните оръжия, а успоредно с това прави и десетки други открития в математиката, физиката и компютърната наука. Теорията на рационалния избор не е психологическа теория за това как хората избират, или нормативна теория за това как трябва да избират. Това е теория за онова, което прави изборите съгласувани с ценностите на избиращия и помежду си. Това я прави тясно свързана с понятието за рационалност, което се отнася до това как изборите ни се съгласуват с нашите цели. Стремежът на Ромео към Жулиета е рационален, а този на желязната стружка към магнита не е, тъй като само Ромео избира път, който може да отведе до целта му глава 2. В другия край на скалата са хората, които определяме като луди, защото те правят неща, които са явно несъвместими с техните интереси, например, хвърлят пари за неща, които не им трябват, или тичат голи насам натам през зимата. Красотата на теорията е в това, че тя изхожда от няколко аксиоми, които е лесно да бъдат приети и изразяват общи изисквания, приложими към всеки, вземащ решения, който бихме определили като рационален. След това тя извежда следствия относно това какви решения трябва да взема той, за да остане верен на тези изисквания. Аксиомите могат да бъдат формулирани по различни начини. Версията, която представям тук, е формулирана от математика Леонард Савич и кодифицирана от психолозите Рийд Хейсти и Робин Долз. Теория на рационалния избор. Първата аксиома може да бъде наречена съизмеримост. За две произволни альтернативи, а if, вземащият решението предпочита, предпочитав или е безразличен между тях. Подобно допускане може би звучи безсъдържателно, нима това не са всички логически възможности. В случая изискваме вземащият решението да се ангажира с едно от трите, дори това да е третата възможност, безразличието. Иначе казано, той никога не може да използва извинение от рода на не можеш да сравняваш ябълки с портокали. Можем да интерпретираме горното като изискване рационалният деец да се интересува от алтернативите и да предпочита някои пред останалите. Същото не може да се изисква от нерационални обекти като камъните и зеленчуците. Втората аксиома, транзитивност, е по-интересна. Когато сравнявате алтернативите две по две и предпочитате я пред випрец, то трябва да предпочетете я предса. Лесно е да разберем защо това изискване не подлежи на предоговаряне. Всеки, който го нарушава, може да бъде превърнат в парична помпа. Представете си, че предпочитате iPhone на Apple пред Samsung Galaxy, но разполагате с втория. Срещу доплащане от $100 ви предлагам да размените вашия Samsung Galaxy за модерния iPhone. Да допуснем още, че предпочитате Google Pixel пред iPhone. Чудесно! Със сигурност бихте доплатили $100, за да размените вашия дълнокачествен iPhone срещу Pixel. Накрая, да допуснем, че предпочитате Galaxy пред Pixel, имате нетранзитивни предпочитания. Наясно сте на къде отиват нещата. Срещу доплащане от $100 можете да получите Galaxy. Така се озовавате там, откъдето тръгнахме, но имате $300 по-малко и сте готови пак да ви одерят кожата. Каквото и да е рационалността според вас, това със сигурност не е рационално. Третата аксиома се нарича затваряне.
След като Бог играе зарове и така нататък, то изборите не винаги са с предизвестен резултат, като избор на сладолет с определен вкус. Възможно е те да включват набор от възможности с различна вероятност, като избора на билет от лотарията. Аксиомата твърди, че ако вземащият решението може да бъде изправен пред избор между лейв, той може също да бъде изправен и пред лотария, която му предлага с определена вероятност Р и с вероятност 1 Р. В рамките на теорията на рационалния избор, макар резултатът от подобна лотария да не може да бъде предвиден, вероятностите са фиксирани също като в казино. Това се нарича риск и можем да го разграничим от несигурността, която е на лице, щом вземащият решението дори не знае вероятностите и резултатът е непредсказуем. През 2002 година, министърът на отбраната на САЩ Доналд Рамсфелд обясни разликата последния начин. Има известни неизвестни, иначе казано, знаем, че има неща, които не знаем. Има обаче и неизвестни неизвестни, такива, за които не знаем, че не ги знаем. Теорията на рационалния избор е теория на вземането на решения с известни неизвестни. Тя борави с риск, не с неизбежна несигурност. Ще нарека четвъртата аксиома консолидация. Животът не ни дава само лотарии, той ни дава лотарии, чието награди са отново лотарии. Една първа среща на сляпо, ако мине добре, ще доведе до втора, която поражда куп нови рискове. Аксиомата просто ни казва, че вземащият решение е изправен пред поредица от рисковани избори и трябва да прецени съвкупния риск според законите на теорията на вероятностите, която представихме в глава 4. Ако първият лотариен билет ни дава 1 към 10 шанс за печалба, а печалбата е втори билет с 1 към 5 шанс за печалба, то вземащият решението трябва да третира печалбата като толкова желана, колкото и билет, който дава 1 към 50 шанс за печалба. В случая пренебрегваме допълнителното удоволствие от това да наблюдаваш за втори път как подскачат топчетата в машината или да изтриеш скреч лентата на билетчето. Този критерий за рационалност също изглежда достатъчно очевиден. Теорията на вероятностите по нищо не се отличава от правилника за движение или от теорията на гравитацията. Тук не става дума просто за добра идея, а за закон. Петата аксиома, наречена независимост, също е интересна. Ако предпочитате апретв, то бихте предпочели лотария, в която печалбата е елис, пред лотария, в която печалбата е филис при условие, че шансът за печалба е неизменен. Иначе казано, добавянето на възможността да спечелите си в двата случая не влияе върху това коя от алтернативите предпочитате. Друг начин да кажем същото е, че начинът, по който представяме изборите, по който ги поставяме в контекст, не трябва да има значение. Той, което зовем ни роза, ще ухае сладко под всяко друго име. Един рационален деец трябва да се фокусира върху самите алтернативи, а не да се разсейва от съпътстваща информация. Независимост от релевантните алтернативи, както се нарича обобщената версия на тази аксиома, е изискване, което присъства в много теории за рационалния избор. Една упростена разновидност казва, че ако предпочитате апредби, когато избирате между двете, трябва отново да предпочетете апретв, когато избирате между тях и трета алтернатива, с. Според една легенда логикът Сидни Морген Бесер, за който стана дума в глава 3, отишъл на ресторант и му бил предложен избор между ябълков пай и боровинков пай. Скоро след като избрал ябълковия пай, сервитьорката се върнала и му казала, че има и пай от вишни. Сякаш цял живот чакал този момент, Морген Бесер казал, в такъв случай ще взема боровинков пай. Ако това ви се струва забавно, то ще разберете защо независимостта е един от критериите за рационалност. Шестата аксиома е изискването за консистентност. Ако предпочитате апретв, то бихте предпочели лотария, в която имате шанс да спечелите, и ако това не се случи, да получите впред това със сигурност да получите в. Макар и минимален шанс е по-добър от сигурна загуба. Последната аксиома може да се нарече взаимозаменяемост. Желателността и вероятността могат да се компенсират взаимно. Регистрирано ако вземащият решението предпочита апред и предпочита впред, то трябва да има вероятност, при която за него би било безразлично дали ще получи в средната алтернатива със сигурност, ще има възможност да спечели или ще трябва да се задоволи с. За да си съставите интуиция за това, представете си, че вероятността първоначално е висока, да кажем, 99% вероятност да получите и едва 1% вероятност да получите с.
Тази лотария звучи доста по-добре от възможността да се наложи да се задоволите с втората алтернатива, в. Сега да вземем противоположния случай, в който има 1% вероятност да получите и 99% вероятност да получите си. Тогава ще бъде обратното, макар и посредствена, сигурната алтернатива в е за предпочитане предпочти пълната сигурност да се наложи да се задоволите с най-лошата алтернатива. Сега си представете поредица от възможности, от почти сигурно А до почти сигурност. Не смятате ли, че тръгвайки от единия край и движейки се към другия, първоначално ще предпочитате лотарията, след това ще станете безразлични между нея и възможността да получите със сигурност и накрая ще предпочитате да получите със сигурност? Ако да, то приемате, че аксиомата, изискваща взаимозаменяемост, е рационална. Сега стигаме до теоремата. За да отговори на тези критерии за рационалност, вземащият решението трябва да оцени ценността на всеки възможен резултат по непрекъсната скала, задаваща неговата желателност, след което да го умножи по вероятността му и накрая да събере получените резултати, което му дава очакваната полезност на съответната алтернатива. В този контекст очаквана означава същото като осреднена, а полезност означава предпочитаност от гледна точка на вземащия решението. Не е необходимо съзнателно да извършваме изчисления с въпросните числа, можем да използваме усета си, за да ги определим и съчетаем едни с други. В крайна сметка вземащият решението трябва да избере алтернативата с най-висока очаквана полезност. По тази начин той със сигурност ще удовлетвори и седемте критерия. Да избираш рационално означава да максимизираш полезност и обратното. За да бъдем конкретни, да вземем избора между игри в казино. В играта краб с вероятността да хвърлиш 7 е 1 към 6, при което печелиш 4 долара. Иначе трябва да се примириш с загубата на 1 долар за включването в играта. Да си представим, че всеки долар има полезност 1. Тогава очакваната полезност от залагането на 7 в играта краб с 1 върху 6 х долара 4 плюс 5 върху 6 х долара 1 т. е 0,17 долара. Нека сравним това с рулетката. При тази игра вероятността да улучиш 7 е 1 към 38, като в този случай печелиш 35 долара, в противен случай губиш 1 долар. Очакваната полезност в този случай е 1 върху 38 х долара 35 плюс 37 върху 38 х долара 1 т. е 0,05 долара. Очакваната полезност на залагането на 7 в играта краб се по-ниска от тази на аналогично залагане в игра на рулетка, съответно никой не би казал, че сте ирационални, ако предпочетете да играете на рулетка. Разбира се, може да ви определят като ирационални, защото изобщо играете хазартни игри, тъй като очакваната полезност и на двата залога е отрицателна. Казиното трябва да печели, така че колкото повече играете, толкова повече губите. Ако обаче така или иначе сте влезли в казиното, явно придавате някаква положителна полезност на блясъка на Монте Карло и на вълнението от неизвестното, което изтласква полезността и на двете в положителната зона, изправяйки ви пред необходимостта да играете. Хазартните игри ни дават удобна възможност да обясним теорията на рационалния избор, тъй като ни осигуряват точни числа, които можем да умножаваме и събираме. Всекидневието обаче ни дава безчет избори, в които очакваната полезност се определя чисто интуитивно. В магазина съм и не помня дали имам мляко в хладилника. Трябва ли да купя? Подозирам, че нямам мляко, и ако това наистина е така и не купя мляко, ще ми се наложи утре сутринта да ям зърнената си закуска без мляко, което е неприятно. От друга страна, ако имам мляко и купя още едно, най-лошият вариант е млякото да се развали, но това е малко вероятно и дори и да стане, ще съм загубил едва няколко долара. Ето защо, вземайки предвид възможностите, е по-добре да купя мляко. Теорията на рационалния избор показва мотивите, които се крият зад този тип разсъждения. Колко полезна е полезността? Изкушаващо е да си помислим, че зависимостите между предпочитанията, за които става дума в аксиомите на рационалния избор, се отнасят до субективното възприятие на хората за удоволствие и желание. Технически погледнато обаче, аксиомите третират вземащия решенията като черна кутия и се отнасят единствено до зависимостите в предпочитанията спрямо едно нещо за сметка на друго.
Скалата на полезността, която ни осигурява теорията, е чисто хипотетична, тя се конструира въз основа на зависимостите между предпочитанията, които правят тези предпочитания консистентни едно с друго. Теорията предпазва вземащия решенията от това да се превърне в парична помпа, да не може да си избере десерт или от друг тип фриволности. Това означава, че теорията не ни казва как трябва да действаме в съгласие с ценностите си, а как да открием какво е ценно за нас въз основа на наблюдаваните ни действия. Това опровергава първата заблуда относно теорията за рационалния избор, че тя представя хората като неморални хедонисти или още по-лошо, съветва ги да станат такива. Полезност не е същото като егоистичен интерес, това е ценностната скала, която вземащ рационални решения консистентно максимизира. Ако хората жертват интересите си в полза на децата и приятелите си, ако облегчават страданията на болните и дават милостине на бедните, ако върнат на собственика му портфейл, пълен с пари, това показва, че любовта, благотворителността и честността имат своето място в скалата на полезността. Теорията ни дава съвет как да не ги пожертваме. Разбира се, когато обмисляме какво решение да вземем, не е необходимо да се отнасяме към себе си като към черни кутии. Хипотетичната скала на полезността трябва да отговаря на вътрешното ни възприятие за щастие, алчност, страст, емоционално удовлетворение и на останалите ни страсти. Нещата започват да стават интересни, когато изследваме тази връзка, започвайки с най-очевидния обект на желание – парите. Независимо от това дали с пари можеш да си купиш щастие, те имат определена полезност, тъй като хората разменят неща срещу пари, благотворителността е пример за това. Връзката обаче не е линейна, кривата е вглъбната. Според терминологията тя демонстрира намаляваща маргинална полезност. Психологическото значение на показаното е очевидно, допълнителни 100 долара увеличават щастието на един бедняк повече от това на богатия. Това е в основата на моралния аргумент в полза на преразпределението. Прехвърлянето на пари от богатия към бедния увеличава количеството на щастието в света, ако всичко останало е непроменено. В теорията на рационалния избор тази крива не е изведена от отговорите на хора с различно финансово състояние, запитани колко добре се чувстват. Тя е изведена от предпочитанията им. Какво бихте предпочели? 1000 долара със сигурност или шанс 50 на 50 да спечелите 2000 долара? Очакваната полезност на двете е еднаква, но повечето хора избират гарантираната печалба. Това не означава, че те игнорират теорията на рационалния избор, а че полезността не съвпада с сумата в долари. Полезността на 2000 долара е по-малка от удвоената полезност на 1000 долара. За наше щастие, оценките на хората за тяхната степен на удовлетвореност и изборът им на залози показват една и съща прегъната крива, демонстрираща връзката между пари и полезност. Икономистите приравняват вглъбнатата крива на полезността с отбягването на риска. Това е малко объркващо, тъй като не става дума за това да си страхлив вместо безстрашен, а за това да предпочиташ да играеш на сигурно, вместо да сключиш залог с същата очаквана полезност. Въпреки това двете понятия се припокриват. Хората сключват за страховки, за да се избавят от тревогите, но същото прави безчувственият рационален дец с вглъбната функция на полезността. Плащането на застраховката го тласка леко вляво по паричната скала, което намалява и удовлетвореността му до известна степен, но ако трябваше да замени незастрахования с автомобил Тесла, банковата му сметка щеше да залитне силно наляво, което би довело до по-голямо намаляване на удовлетвореността. Рационалният ни деец избира сигурна загуба на пари за плащането на застраховката пред облак, в който загубата може да е по-голяма, макар че очакваната стойност на сигурната загуба, която не трябва да смесваме с нейната очаквана полезност, трябва да е малко по-ниска, за да може застрахователната компания да печели. Срещу теорията говори това, че по същата логика хората не трябва да сключват облози, да купуват лотарийни билети, да започват бизнес или да се стремят към това да станат звезди, вместо да се задоволят с кариерата на зъболекар, например. Разбира се, някои хора го правят и това е парадокс, който създава големи проблеми на класическата икономика. Кривата ни на полезност не може да бъде едновременно вглъбната, което обяснява защо отбягваме риска, като сключваме застраховки, и изпъкнала, което обяснява защо търсим риска, като сключваме облози.
Сигурно причината да залагаме е това, че търсим вълнение от играта, точно както сключваме за страховка, защото търсим спокойствие, но това позоваване на емоциите просто прехвърля парадокса на по-високо ниво. Защо сме движени от взаимно несъвместими мотиви, стремим се към вълнение, но и към спокойствие, при това сме склонни да плащаме както за едното, така и за другото. Може би сме ирационални и това е всичко, което можем да кажем. Може би красивите момичета от нощните клубове, сменящите се картинки на ротативките и останалите съпътстващи белези на игралните зали са форма на забавление, за което запалените комарджии са готови да плащат. Или пък кривата е прегъната на две места и се устремява рязко нагоре в края на диаграмата, което прави очакваната полезност на спечелването на джакпота по-висока от тази на незначителното увеличаване на парите по банковата ни сметка. Това би се случило, ако хората смятат, че спечелването на наградата би ги изстреляло в съвсем различна социална среда и би им осигурило нов начин на живот. Бляскавия живот на безгрижен милионер, не просто на заможен представител на средната класа. Много от рекламите на лотарии подхранват тази фантазия. Макар да е най-лесно да проследим следствията на теорията, когато полезността е пресметната в пари, същата логика е приложима към всичко, чиято ценност за нас може да бъде измерена по скала. Това включва цената, която обществото отдава на човешкия живот. Твърдението, погрешно приписвано на Йосиф Сталин, смъртта на един е трагедия, на милион души, статистика не е вярно, но въпреки това изразява правилно отношението ни към човешкия живот, изгубен по време на бедствие като война или пандемия. Кривата се превива в горната част, подобно на тази, която описва полезността на парите. В обикновен ден терористична атака или инцидент с хранително отравяне, довел до десетина жертви, биха получили обилно медийно отразяване. По време на война или пандемия обаче хиляда живота, изгубени само за ден, се преглъщат по-лесно, макар зад статистиката да стоят истински хора, които, за разлика от доларите с намаляваща маргинална полезност, са съзнаващи същества, които са обичали и са били обичани. В по-добрите ангели на нашата природа твърдя, че морално погрешното ни усещане за намаляващата маргинална полезност на човешкия живот е причина за лекотата, с която мини-войните прерастват в хуманитарни катастрофи. Доколко ирационално е нарушаването на аксиомите? Може би си мислите, че аксиомите на теорията на рационалния избор са толкова очевидни, че всеки нормален човек би се съобразявал с тях. В действителност обаче хората често демонстрират открито незачитане към тези изисквания. Да започнем с съизмеримостта. Тя наглед е незаобиколима. Това е просто изискването да предпочетеш апретв, да предпочетеш впреда или да бъдеш безразличен спрямо тях. В глава 2 станахме свидетели на бунт срещу това изискване, табуираната размяна. Хората третират някои неща в живота си като неприкосновени и за тях самият опит за сравняването им противоречи на морала. Според тях всеки, който се подчинява на аксиомата, е подобен на циника на Оскар Уайлд. Човек, който знае цената на всичко и стойността на нищо. Колко трябва да сме готови да похарчим, за да спасим застрашен вид от изчезване? Или за да спасим живота на момиченце, паднало в кладенец? Трябва ли да балансираме бюджета, като намалим разходите за образование, за пенсии или за опазване на околната среда? Една шега от отминала епоха започва с мъж, който пита жена, би ли преспала с мен за 1 000 000 долара. Идиомът изборът на Софи води началото си от бруталния роман на Уилям Стайрън, в който главната героиня трябва да пожертва едно от децата си, което ще бъде убито в Аушвиц. В глава 2 видяхме, че отказът от съпоставяне на две неща, които са святи за нас, може да бъде рационален, когато утвърждава даден ангажимент, но и рационален, когато отвръщаме поглед от мъчителния избор, но въпреки това го правим по капризен и несъгласуван начин. Друг тип нарушения са свързани с идеята на психолога Хърбърт Саймън за ограничена рационалност. Теориите за рационалния избор предпоставят един ангелоподобен знаещ, разполагащ с пълна информация и неограничено време и памет. За нас, смъртните, несигурността относно шансовете и резултатите, както и цената на придобиването и обработването на съответната информация трябва да бъдат отчитани при оценяване на решението. Безсмислено е да отделиш 20 минути в откриването на пряк път, който би ти спестил 10 минути пътуване. Това изобщо не е незначителна забележка.
Светът е градина с разклоняващи се пътеки и всяко решение ни поставя в ситуация, в която сме изправени пред нови решения, което води до истинска експлозия от възможности, която не може да бъде поставена под контрол чрез аксиомата за консолидация. Саймън твърди, че един вземащ решение от плът и кръв рядко има възможността да оптимизира, а трябва да се задоволява с постижимото, избирайки първата алтернатива, която надминава стандарта за това какво е достатъчно добро. Имайки предвид цената на информацията, съвършенството може да се окаже враг на доброто. За нещастие, едно правило за вземане на решение, което прави живота ни по-лек, може да доведе до нарушаване на аксиомите, дори на транзитивността. Дори и на нея. Възможно ли е да си изкарвам прехраната, като открия човешка парична помпа и продавам на жертвата си едни и същи неща отново и отново, подобно на Силвестър Макмънки Макбиин в разказа на доктор Сюз, който взема по 3 долара, за да постави звезда на коремчетата на снитчитата, а след това 10 долара, за да я премахне. Щом изхарчиха парите си те до стотинка, поправячът Чапи си стегна багажа и отиде да спинка. Макар не транзитивността да е истинско въплъщение на ирационалността, тя лесно може да се появи в резултат от два аспекта на ограничената рационалност. Единият е в това, че е възможно да не извършим всички умножения и събирания, които са нужни, за да претопим всички атрибути на алтернативата в едно число, изразяващо нейната полезност. Вместо това разглеждаме атрибутите един по един, отсявайки алтернативите чрез процес на елиминация. Избирайки университет, можем първо да изключим онези, в които няма отбор по лакрос, след това тези без медицински факултет, после онези, които са прекалено далече от къщи, и т.н. Другият е свързан с това, че пренебрегваме малки разлики в стойностите на даден атрибут, когато други изглеждат по-релевантни. Савич ни приканва да си представим турист, който не може да избере кой град да посети, Париж или Рим. Представете си, че вместо това той имаше избор между това да посети Париж или да посети Париж и да получи 1 долар. Париж плюс 1 долар безспорно е по-желателно от Париж без нищо повече. Това обаче не означава, че Париж плюс 1 долар е безспорно по-желано от Рим. Тук е налице нетранзитивност. Туристът предпочита Париж плюс 1 долар пред в Париж и е безразличен спрямо в Рим, но все пак не предпочита пред С. Примерите на Савич са преоткрити от карикатуриста на Ню Йоркър. Колко бихте платили, за да научите тайните на Вселената? Не бързайте да отговаряте. В добавка можете да получите 6 литрова тенджера за спагети и уред за варене на пара. Сега колко бихте платили? Вземащ решения, който избира чрез процес на елиминация, може да прояви нетранзитивни предпочитания. За да демонстрира това, Тверски ни предлага пример с трима кандидати за работа с различен резултат от тест за пригодност и години опит. Точки от теста години опит. Арчер 206, Бейкър 304, Конър 402. Менеджерът от отдела за човешки ресурси ги сравнява двама по двама, придържайки се към следното правило. Ако някой има над 100 точки повече на теста, той ще бъде избран. В противен случай се избира този, който има по-голям опит. Менеджерът предпочита Арчер пред Бейкър повече опит, Бейкър пред Конър повече опит и Конър пред Арчер по-висока пригодност. Когато участниците в експеримент се поставят на неговото място, много от тях проявяват нетранзитивни предпочитания, без да го осъзнават. Успяват ли специалистите по поведенческа икономика да финансират изследванията си, като превръщат участниците в експерименти в живи парични помпи? Като цяло не. Хората се усещат, премислят изборите си и не винаги купуват нещо просто защото в момента имат предпочитание към него. Без повторна проверка от страна на система 2 уязвимостта е съвсем реална. В реалния живот процесът на вземане на решения чрез сравняване на алтернативи по отношение на отделен техен аспект ни прави уязвими за ирационалността по начини, които самите ние осъзнаваме. Когато избираме между повече от две алтернативи, можем да се повлияем от последната двойка, която сме преценили, или да се въртим в кръг, тъй като всяка алтернатива изглежда по-добра от другите две в даден аспект. Хората наистина могат да бъдат превърнати в парични помпи поне за известно време, като ги накараме да сложат по-висока цена на въпреки че предпочитат предва. Продаваме им правим размяна на вса, след това купуваме обратно на по-ниска цена и повтаряме упражнението. Как е възможно някой да изпадне в такова налудничаво противоречие? Лесно, когато са изправени пред две алтернативи с еднаква очаквана стойност,
Хората предпочитат тази с по-високата вероятност, но са готови да платят повече за тази с по-висока печалба. По-конкретно, да вземем два билета за игра на рулетка, които имат една и съща очаквана стойност, 3,85 долара, но предлагат различна комбинация от шансове и печалби. Билета ни дава 35 върху 36 шанс да спечелим 4 долара и 1 върху 36 шанс да загубим 1 долар. Билет ни дава 11 върху 36 шанс да спечелим 16 долара и 25 върху 36 шанс да загубим 1,50 долара. Изправени пред такъв избор, хората избират А. Ако обаче ги попитаме колко биха платили, предлагат по-голяма сума за В. Страшно нелепо е. Когато трябва да определят цена, хората се фокусират върху по-голямата сума в долари и забравят за шансовете. В резултат експериментаторът може да се възползва от разминаването и да изцеди определена сума от тях. Обърканите жертви обясняват, просто не мога да устоя или знам, че е глупаво и ти се възползваш от мен, но наистина предпочитам този билет. След няколко повторения почти всички рязко помъдряват. Част от търговията на истинските финансови пазари се свежда до това, че наивните инвеститори се подвеждат от рисковете за сметка на потенциалните печалби или обратното, след което останалите се спускат като лешояди, за да се възползват от неконсистентните им предпочитания. Звезда. А какво да кажем за независимостта от ирелевантни алтернативи, както и за пъклената независимост от контекста или от начина на представяне на избора? Икономистът Морис Але открива следния парадокс. Кой от следните два билета бихте предпочели? Суперкеш, Пауърбол. 100% шанс да спечелите 1 милион. Долара 10% шанс да спечелите 2,5 милиона. Долара. 89% шанс да спечелите 1 милион. Долара. Макар очакваната стойност на билета от Пауърбол да е по-голяма 1,14 милиона долара, повечето хора предпочитат да играят на сигурно, избягвайки 1% вероятност да си тръгнат с празни ръце. Това не нарушава аксиомите, явно тяхната крива на полезността се прегъва, което означава, че те са склонни да отбягват риска. А кой от следните два билета бихте предпочели? Мега печалби, американско лото. 11% вероятност да спечелите 1 милион. Долара 10% вероятност да спечелите 2,5 милиона. Долара. В този случай хората се спират на американско лото, което отговаря на очакваната стойност на двете лотарии 250 000 срещу 110 000 долара. Звучи разумно, нали? Докато обмисляте първия избор, малкото човече в главата ви си казва, лотарията Powerball може и да дава по-голяма награда, но има също и шанс да останеш с празни ръце. Тогава ще се чувстваш като пълен идиот, знаейки, че си пропуснал шанса да вземеш 1 милион долара. Когато обмисляте втория избор, то си казва 10% или 11%, каква е разликата? Така или иначе, имаш шанс да спечелиш, защо тогава да не се прицелиш в по-голямата награда? За нещастие на теорията на рационалния избор, предпочитанията, проявени в този пример, нарушават аксиомата за независимост. За да видим къде е парадоксът, нека разделим на части възможностите за двата избора вляво, като запазваме непроменено всичко, освен начина на представянето им. Суперкеш, Пауърбол. 10% вероятност да спечелите 1 милион. Долара. 10% вероятност да спечелите 2,5 милиона. Долара. 1% вероятност да спечелите 1 милион. Долара. 89% вероятност да спечелите 1 милион. Долара. 89% вероятност да спечелите 1 милион. Долара. Мега печалби. Американско лото. 10% вероятност да спечелите 1 милион. 10% вероятност да спечелите 2,5 милиона. Долара. Долара. 1% вероятност да спечелите 1 милион. Долара. Сега виждаме, че изборът между Суперкеш и Пауърбол е същият като избора между Мега печалби и Американско лото плюс добавени 89% вероятност да спечелиш 1 милион долара към всеки от тях. Тази добавка ви накара да промените избора си. Добавих черешов пай към всяка от алтернативите и това ви накара да смените избора си от ябълков пай на боровинков пай. Ако вече ви призлява от тези лотари, Тверски и Канеман предлагат и друг пример.
Какво бихте предпочели? Билет от благотворителна лотария, който ви осигурява 50% вероятност за 3-седмична екскурзия в Европа, или ваучер, който ви осигурява със сигурност 1-седмична екскурзия в Англия? В този случай хората играят на сигурно. А какво бихте предпочели? Билет от благотворителна лотария, който ви осигурява 5% вероятност за 3-седмична екскурзия, или билет, който ви осигурява 10% вероятност да спечелите 1-седмична екскурзия в Англия? Този път хората избират билета, който осигурява по-дълга екскурзия. От психологическа гледна точка е ясно какво се случва. Разликата между вероятност от 0% и вероятност от 1% не е просто разлика от 1%, това е разликата между невъзможност и възможност. По сходен начин разликата между 99% и 100% е разликата между възможност и сигурност. Нито едната от двете не е съизмерима с другите разлики по скалата, например, с разликата между 10% и 11%. Възможността, колкото и да е малка, ни дава надежда, щом гледаме напред, и съжаление, щом гледаме назад. Дали изборът, който е воден от тези емоции, е рационален, зависи от това дали смятате, че емоциите са израз на естествени стремежи, които следва да се очакват, като стремежа да се нахраним и да сме приютени на топло, или пък досаден остатък от еволюционното ни минало, който рационалността трябва да преодолее. Емоциите, провокирани от възможността и сигурността, са допълнителна съставка на зависещите от случайността избори от рода на застраховането и хазарта, които не могат да бъдат обяснени чрез формата на кривата на полезността. Тверски и Канеман отбелязват, че никой не би изключил вероятност на застраховка, която има по-ниска цена, но покрива само някои дни от седмицата, макар че бихме приели същия съвкупен риск, като се застраховаме срещу някои рискове, да кажем, пожар, но не и срещу други, да кажем, ураган. Хората купуват застраховка, за да си купят спокойствие, за да има един повод за тревоги по-малко. По-скоро биха изключили напълно един страх от списъка с нещата, които ги тревожат, отколкото да направят живота си по-безопасен като цяло. Това може да обясни решение от рода на забраната на атомната енергетика заради незначителния риск от ядрено бедствие, вместо да бъде намалено използването на въглища, което води до голям брой смъртни случаи всеки ден. Американското право изисква някои замърсители да бъдат напълно елиминирани от околната среда, макар отстраняването на последните 10% да е много по-скъпо от това на първите 90%. Съдията от Върховния съд на САЩ Стивен Брайер коментира последния начин съдебния спор във връзка с разпореждането за почистване на депо за токсични отпадъци. Докладът от 40 000 страници, обобщаващ резултатите от това продължило 10 години усилие, показва и страните в процеса, изглежда, приемат, че дори и без допълнителни разходи сметището е достатъчно чисто, за да могат деца да играят там и дори да поглъщат малки количества пръст всекидневно в продължение на 70 дни без съществени вредни последици. Работата е там, че на мястото няма деца, които да ядат пръст, тъй като сметището е заблатено. Да похарчим още 9,3 милиона долара, за да предпазим несъществуващи деца, които ядат пръст, е точно това, което наричам проблемът с последните 10%. Веднъж попитах мой роднина, който всяка седмица си купуваше билет от лотарията, защо си пилее парите на вятъра. Той ми обясни, все едно съм леко глуповато дете, няма как да спечелиш, ако не играеш. Отговорът му не е необходимо и рационален. Това да имаш набор от различни възможности, включващ възможността да спечелиш огромна сума пари, вместо упорито да максимизираш очакваната полезност, отказвайки се от тази възможност, може да има психологически позитиви. Това разсъждение може да бъде илюстрирано чрез следния анекдот. Набожен старец се обръща към Всемогъщия: Господи, през целия си живот съм следвал повелите ти. Зачитах шабата. Казвах си молитвите. Бях добър баща и съпруг. Имам само една молба към теб. Искам да спечеля от лотарията. Небето се смрачило, лъч светлина пронизал облаците и громовен глас казал: Добре, ще видя какво мога да направя за теб. Мъжът бил изпълнен с надежда. Минал обаче месец, 6 месеца, година, а късметът все не му се усмихвал. В отчаянието си той пак отправил молитва: Всемогъщи Боже, ти знаеш, че аз съм вярващ човек. Обърнах се с молба към теб. Защо ме забрави?
Небето отново се смрачило, лъч светлина избликнал зад облаците и гласът избунтял. Свърши твоята половина от работата, купи си билет. Звезда, звезда, звезда. Не само начинът, по който се представят рисковете, може да тласне избора в една или друга посока. Същото се отнася и до възнагражденията. Представете си, че са ви дали $1000. Трябва да изберете дали да получите още $500 със сигурност, или да хвърлите монета, която ще ви осигури още $1000, ако се падне зи. Очакваната стойност на двете алтернативи е еднаква $500, но вече знаете, че повечето хора отбягват риска и играят на сигурно. Сега да променим ситуацията. Представете си, че сте получили $2000. Сега получавате $2000 и трябва да избере дали да върнете 500 или да хвърлите монета, тогава ще трябва да върнете $1000, ако се падне зи. Този път повечето хора избират да хвърлят монетата. Нека да пресметнем, от гледна точка на крайния резултат изборите са идентични. Единствената разлика е началната точка, която представя резултата като печалба в първия случай и като загуба във втория. При тази промяна в представянето на ситуацията склонността ни да отбягваме рисковете отива на вятъра. Сега приемаме риска, ако той ни дава надежда да избегнем загубата. Канеман и Тверски заключават въз основа на това, че хората не винаги отбягват риска, по-скоро те отбягват загубата. Приемат риска, ако така могат да избегнат загуба. И тук не става дума просто за оплетени залози в хазартна игра. Представете си, че сте диагностицирани с смъртоносен рак и лечението или операция, което води до известен риск от смърт на операционната маса или лъчетерапия. На участниците в експеримент е казано, че от всеки 100 пациенти, които избират операция, 90 оцеляват след нея, 68 след една година, 34 след 5 години. Обратно, от всеки 100, които са избрали лъчетерапия, 100 оцеляват след нея, 77 след една година и 22 след 5 години. По-малко от 1/5 от участниците избират лъчетерапия, ръководят се от очакваната полезност в дългосрочен план. Сега си представете обаче, че алтернативите са описани по различен начин. От всеки 100 пациенти, които се подлагат на операция, 10 умират на операционната маса, 32 до една година по-късно и 66 до 5 години след операцията. От всеки 100 пациенти, избрали лъчетерапията, никой не умира по време на лечението, 23 умират до година след това, а 78 до 5 години след това. Сега почти половината избират лъчетерапия, иначе казано, предпочитат по-висок съвкупен риск да починат заради гаранцията, че лечението няма да ги убие веднага. Работата е там, че двете двойки от алтернативи отговарят на еднакви шансове. Промяната е единствено в това дали ги представяме чрез брой оцелели, което се възприема като печалба, или чрез брой починали, което се възприема като загуба. Както и преди, нарушаването на аксиомите на рационалния избор прелива от частната в публичната сфера. 40 години преди COVID-19 Тверски и Канеман карат участниците в експеримент, който по зловещ начин предвещава бъдещето, да си представят, че САЩ се подготвят за разпространението на необичайна болест от Азия. Ще осъвременя техния пример. Коронавирусът, ако не бъде лекуван, се очаква да отнеме живота на 600 000 души. Разработени са 4 ваксини, но само една може да се произведе в голямо количество. Ако бъде избран Миракулон, то ще бъде спасен животът на 200 000 души. Ако бъде избран Ондарин, то има 1/3 шанс да бъдат спасени 600 000 души и 2/3 шанс да не бъде спасен никой. Повечето хора отбягват риска и избират Миракулон. Сега да вземем другите две възможности. Ако изберем Регенера, 400 000 души ще умрат. Ако изберем Превантивир, той има 1/3 шанс никой да не умре и 2/3 шанс 600 000 души да умрат. Вече сте развили усет за въпроси с уловка в експерименти за проверка на рационалността, така че сигурно сте забелязали, че двата избора са идентични, те се различават само по това дали резултатите се представят като печалба спасени животи или като загуба допуснати смъртни случаи. Промяната в формулировката води до промяна на предпочитанията. Сега мнозинството от хората са склонни да поемат риска и да изберат Превантивир, който им дава надежда, че загубата на човешки живот може да бъде избегната напълно.
Не е нужно много въображение, за да видите как различните начини на представяне на ситуацията могат да се използват с цел манипулация, макар да е възможно това да бъде избегнато чрез грижливо представяне на данните, при което се споменават както печалбите, така и загубите, или те се представят графично. Канеман и Тверски съчетават нашето деформирано възприятие за вероятностите с непредсказуемия ни усет за загуба и печалба в така наречената теория на перспективите. Това е алтернатива на теорията на рационалния избор, предназначена да опише това как хората избират, вместо да им предписва как трябва да избират. Долната графика показва как теглото на решенията, субективното възприятие за вероятностите, което прилагаме, когато избираме, е свързано с обективната вероятност. Кривата е доста стръмна в близост до 0,1 и прекъсва по границите на тези две специфични стойности, отклонява се от обективната вероятност в максимална степен около стойността 0,2, след което става полегата по средата, където не правим кой знае каква разлика между две съседни стойности. Втора графика показва субективната стойност. Хоризонталната ос е центрирана в подвижна базова стойност, обикновено отговаряща на установеното положение вместо на нула. Деленията отговарят не на абсолютна стойност в долари, човешки животи или други неща, на които приписваме стойност, а на относителни печалби и загуби, сравнени с базовата стойност. Както печалбите, така и загубите се изразяват чрез вдлъбната крива, всяка допълнителна единица, която е спечелена или изгубена, има по-малка тежест от онези, които вече са били осигурени. Наклонът е по-стръмен вляво, тъй като загубата е над два пъти по-болезнена, отколкото е приятна еквивалентната и печалба. Разбира се, представянето на едно или друго нещо чрез геометрична крива не го обяснява. Така обаче можем да разберем отклоненията от аксиомите на рационалния избор. Сигурността и невъзможността се различават драстично в епистемологично отношение от много високата или много ниската вероятност. По тази причина в тази книга логиката е в една глава, а теорията на вероятностите – в друга. Р или Q, не Р, следователно Q не е просто твърдение с много висока вероятност. Това е логическа истина. По тази причина служителите в патентните бюра не разглеждат заявките за патент за вечен двигател, вместо да допуснат, че е възможно някакъв гений да е решил всичките ни проблеми с достъпа до енергия веднъж и завинаги. Бенджамин Франклин е прав, поне в първата част на твърдението, че нищо не е сигурно освен смъртта и данъците. От друга страна, вероятностите между 0 и 1 са предмет на догадки, разбира се, ако не сме в казино. Това са оценки с една или друга максимална грешка, която понякога може да е доста голяма. В реалния свят не е глупаво да се отнасяме скептично към разликата между вероятност от 10% и от 11%. Асиметрията между печалби и загуби също може да бъде обяснена, ако от света на математиката се върнем в реалния свят. Прекарваме живота си в балон от малко вероятни събития, а болката и смъртта ни дебнат на всяка крачка. Веднъж, когато работехме заедно, Тверски ме попита, колко неща могат да ти се случат днес, които да доведат до позитивна промяна в живота ти, а колко неща могат да ти се случат днес, които да имат негативни последици. Вторият списък е необозрим. Обяснимо е защо сме на щрек относно нещата, които можем да загубим, и защо поемаме рискове, за да избегнем рязък спад в благосъстоянието ни. Ако става дума за лошото, смъртта не е просто нещо, което е наистина гадно. Това е край на играта без възможност да пробваш отново, еднократно събитие, което обезсмисля изчисляването на полезности. Това е причината хората да нарушават още една аксиома – взаимозаменяемостта. Ако предпочитам една бира пред $1 и $1 пред това да умра, това не означава, че когато залозите са подбрани правилно, бих платил $1, за да заложа живота си срещу бутилка бира. Или пък не е така? Рационален избор въпреки всичко? В когнитивната наука и поведенческата икономика демонстрирането на различните начини, по които хората пренебрегват рационалния избор, се е превърнало в спорт. Но то не е само това. 5 Нобелови награди са връчени на откриватели на подобни отклонения. Част от забавлението е в това да покажем колко ирационални сме ние, хората. Друга част – колко слаби психолози са икономистите от класическата школа и специалистите по теория на решенията.
Дигеренцер обича да разказва една реална история, в която разговарят двама такива специалисти и единият споделя, че му е трудно да вземе решение дали да приеме привлекателно предложение за работа в друг университет. Колегата му казал, защо не запишеш полезността на това да останеш и на това да приемеш другата работа, да ги умножиш по вероятностите и да избереш тази с по-висок резултат? Все пак точно така съветваш хората в качеството си на професионалист. Другият отвърнал, хайде стига глупости. Въпросът е сериозен. И все пак може би фон Нойман и Моргенштерн заслужават да се смеят последни. Всички тези табута, ограничения, нетранзитивности, преобръщания, съжаления, отбягвания и описания показват единствено, че хората пренебрегват аксиомите, а не че би трябвало да го правят. Вярно е, че в някой случай, например, когато става дума за свещен съюз или за страха от смъртта, може и да е по-добре да не пресмятаме така, както теорията предписва. От друга страна, винаги трябва да се стремим изборите ни да са консистентни с нашите ценности. Това е единственият урок от теорията на очакваната полезност. Консистентността не може да се приема за даденост. Наричаме решенията си глупави, когато те подкопават ценностите ни, и мъдри, когато ги утвърждават. Вече видяхме, че някои нарушения на аксиомите са проява на безразсъдство, отбягването на важни за обществото компромиси, опитите за елиминиране на риска, допускането на манипулации, основани на езика. Допускам, че може би има безчет решения в нашия живот, които биха били по-мъдри, ако ги вземахме, умножавайки рисковете по възнагражденията. Когато си купуваме някакъв уред, трябва ли да доплатим за удължена гаранция, както ни съветва продавачът? Около една трета от американците го правят, това отговоря на разходи от над 40 милиарда долара годишно. Има ли смисъл обаче да сключваме здравна застраховка за своя тостер? Залогът тук е по-малък, отколкото при застраховането на автомобил или къща, където финансовите загуби биха могли да имат влияние върху благосъстоянието ни. Ако потребителите поне малко се замисляха за очакваната стойност, те биха обърнали внимание на това, че застраховката достига една четвърт от цената на продукта, което означава, че от нея има смисъл само ако вероятността за повреда е над 1:4. Ако погледнем статистиката, ще видим, че днешните електроуреди не са чак толкова чупливи. Под 7% от телевизорите, например, имат нужда от някакъв тип ремонт. Или пък да вземем при спадането на разходи при застраховка срещу щети у дома. Трябва ли да плащам 100 долара годишно, за да намаля евентуален разход за покриване на щета от 1000 на 500 долара? Мнозина го правят, но това има смисъл само ако очаквате, че такава щета ще настъпва най-малко веднъж на всеки 5 години. Средното ниво на предявените искове от собственици на застраховани жилища в действителност е около веднъж на 20 години, което означава, че хората плащат по 100 долара, за да получат 25 долара очаквана стойност 5% от 500 долара. Претеглянето на рисковете и ползите може да повлияе и върху избора на лечение, което е далеч по-съществен въпрос. Лекарите и пациентите са склонни да разсъждават последния начин. Скринингът за ракови заболявания е нещо хубаво, защото установява случай на рак, а операциите в случай на рак са нещо хубаво, защото водят до отстраняване на туморите. Ако обаче сравним цената и ползата, претеглени според вероятностите, нещата може и да изглеждат различно. От всеки 1000 жени, които се подлагат на годишен преглед за рак на яйчниците, 6 получават правилна диагноза за заболяването, докато от 1000 жени, които не се преглеждат, диагноза получават 5, като броят на смъртните случаи в двете групи е еднакъв, по 3. Толкова по въпроса за ползите. А каква е цената? От 1000 жени, които се подлагат на скрининг, още 94 получават будещ ужас фалшиво положителен резултат, на 31 яйчниците биват отстранени без нужда, а 5 се налага да понесат тежки осложнения. Разбира се, броят на фалшиво положителните резултати и на ненужните операции сред жените, които не се подлагат на скрининг, е 0. Не е нужно да смятаме много, за да видим, че очакваната полезност на скрининга за рак на яйчниците е отрицателна. Същото се отнася за скрининга за рак на простатата при мъжете чрез антигенен тест, аз лично го пропускам. Това са ясни случаи, а в следващата глава ще видим още примери за това как се сравняват разходите и ползите на действителните и фалшивите резултати.
Дори тогава, когато точни числа липсват, има смисъл да умножаваме на ум вероятност по резултат. Колцина са онези, които са провалили живота си, като са приели залог, в който има голям шанс за малка печалба и малък шанс за катастрофална загуба, нарушавайки закона, за да спестят малка сума пари, която не им е нужна, рискувайки репутацията и спокойствието си, за да получат мимолетно удовлетворение. Преминавайки от загубите към печалбите, колцина са самотните хора, които се отказват от макар и малкия шанс да намерят щастието с сродна душа, тъй като се фокусират върху голямата вероятност да се окаже, че са приели да пият кафе с крупен досадник. Що се отнася до навика да поставяме живота си на карта, случвало ли ви се е да спестите минутка на пътя, като надвишите разрешената скорост, или да отстъпите пред нетърпението, като прочетете ново текстово съобщение, докато пресичате улицата? Ако претеглите ползата от тези решения спрямо вероятността да станете жертва на инцидент, умножавайки по цената, която приписвате на живота си, дали в такъв случай сте постъпили правилно? Ако не мислите така, то наистина ли сте рационални?